Здравейте, банда и добро дошли в честните новини на България. Комари Куб подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Ники Банков. Пичове, имахме тази седмица. Ние ли сме честните новини, бе? Ние сме честните новини. Ал, къде си Защото някой като ни кефи, казвам, а е то май е голям пич. Някой ни Никев казва, то май е голям педерас. Никой други новини го няма това нещо. Някои е, Някой много ги кефи, е, обаче те казват, о, ние сме безпристрастни тук да видим и само то човек гледа. А какво правим, когато някой ни е кефи, обаче след това стане педерас? Еми каме, абе, то много ме кефи, ама голям педал излезе мамка му. <laughs> ние сме честните новини, ние сме новините, които... Казват, ние не знаем к... напълно. Казват ги нещата, както си ги мислят. Квото ни е на ума, това ни е на остата. Да. Ние сме като чичките пред блока, където пият ракия и си казват фото от душата. Ние от душата. сме като пацата от Big Brother, ако BTV беше негово. <сък> да и ако BTV го вземе пацата. BTV да го вземе пацата, брат. Това ще са най-, най честната медия. Мислиш, да. Дарно ще закъса държавата и всички ще закъсаме много, но ще бъде честно поне. О, uh, Миху, тази та, та седмица, uh, какво така те впечатли най-много от новините? Аз, аз един въпрос. Тази седмица ме впечатли нашия патрон на новините, където е бил на кавара не знам колко пъти и на този мъжката подкаст гала, също мъжката е Гала. Еми, добре, окей. Okay. Щом така си преценим. Най-много ме на кефи, Ники. Нещо, което си говорихме с теб и ти също каза, че те на кефи е много. Слави Трифонов и неговите пари. Аз съм твърдо решен до края на този подкаст всички наши зрители да знаят Знаете, кол... точно колко? пари има Слави Трифонов. Така че гледайте епизода до края. Тогава ще разберем. Защо чак сега това При условие че това не ли е ли бил въпросът винаги откакто Слави го знаеш по телевизията? Винаги си а колко пари има това? Е? Като беше мотора на Лоренцо Ламар, си викаш, пе колко пари има той? Да, обаче тогава никой не го задължаваше да ти каже. Да, сега, много беше, Той си беше физическо, частно лице, негова си работа колко пари има. Не е твоя работа. Ти колко пари имаш? Сега обаче, моя си работа. Обаче <laughs> сега е работа на суверена. Суверена трябва да знае и иска да знае Ето го, и суверена. е опълномощен да знае колко пари точно има слави трефир. Как суверена... Да бе, защо трябва суверен да знае? Суверена трябва да знае... Суверена ще да... гласува за човек с много пари или с малко пари? Еми до този момент или гласува за много пари или гласува то с малко пари да го направи <coughs> да има и той е много пари. И тебе те интересува по-точно да видиш как са му структурирани парите в какво или колко е като сума? Еми да видиш откъде са колко са като сума, да прецениш това с то бизнес, може ли толкова пари да се изкара. Защото, примерно, ако съм от телевизията парите и ти покаже, ето това е моята данъчна декларация, аз притежавам имоти и неща на стоеност 50 милиона. И ти ще се върнеш назад в годините и ще си кажеш, еми да, горе-долу, толкова трябва да е изкарал за всичките тези години номер едно в телевизията, плюс инвестиции странични и от тея пари в нещо и така. Аз мисля, че това е любимото занимание на Българина да умува колко пари има някой друг човек. Е, първо, дали ще закомшава? То, то, какви пари има, какви заведения държи, Слави, примерно. Нали? Аз мисля, че той е трябва да има много повече пари от други бизнеси. Аз съм а. разочарован обратно от българина. Аз смятам, че българина твърде малко се интересува колко, колко пари има, защото в щатите, ако ти чуеш за знаменитост или за нещо, директно гугълваш. Нетворд. Дрейк, Не, сега пиша. Ана. Слави Трифонов, нетворд. Да видим какво ще излезе. Чисто Слави ми интересно. Слави Трифонов, нетворд. <laughs> аз казвам 50 милиона. Ти а. колко казваш? Кажи първо. Е, аз казвам, че Слави Трифонов, лева ли? Да. Е, 100 милиона трябва да ги има без проблем. Да кажа, че по принцип винаги надуват нетворта А... На да, бе, на -то, Той, Кания Уест си го беше, а, искаше да о, ги съди. О, има го в celebritynetwork.com. Е, е, 30, милиона, 30 милиона долара. Чакай да видим български сайт. Не. Слави, Трифонов. Сингър, television продюсер, акция. 30, 30 милиона долара. 60 милиона лева. Това дори не знам под данни от коя година е това нещо. Колко богат Слави Трифонов? Ето. Между 30 и 55 милиона лева. И ми... Това няма се ако става дори а, само само за само за чисти пари, а не за имоти. Чисти так, 30 пари. 30 милиона долара, точно 50-60 милиона лева. Значи съм... Ти колко беше казан? Аз казвам поне, човек, не му е толкова време. Ти си бил единствен в телевизията. Единствен. А от телевизията не се изкарва толкова пари. Човек, как да не се изкарва толкова от пари? От телевизията, ако, ако ма, Слави приемам, че не е инвестирал в, в странични тогава. неща и е спестил всичко, даже не си е купувал вода минерална, всичко е спестил, което е изкарал, бих казал 20 милиона за всичките му години. Тове. Номер едно в телевизията. Ама ти гледаш, абсолютно. може би, в момента а, телевизията колко се изкарат, По това време България имаше население 8 милиона. От те 8 милиона, 5 милиона гледаха всяка те гледат сяка вечер. Така бързо. 2000-та, 2001-та, 2002 знам, че е имало предавания с по 4 милиона... Значи ако крадец иска да прави обир, изчаква да започне шоуто на Слави и по време на вица отива. По-скоро гледа да не е по време на това. Славиш се от всеки се вкъщи и гледаш. А, от... да, им при комшия, ако отидеш някъде си, някъде а, друга да, да гледаш. Да, прекомшия, да. Ако нямаш телевизор, ма какво ще открадне крадеца? Еми, нещо отвън, да. отвънка от някаква вила, не знам. Ако се чуете защо говорим толкова а, за Слави и колко пари има, ами да кажем на хората, а, които не са разбрали, стана много така. се разшумя в интернет пространството. По принцип Слави е трябвало да подаде декларация за имущественото си състояние. Всеки политик трябва да подава. Полити... Депутат или просто политик? Значи ти когато отиваш дори в банката, така. да си откриеш сметка или каквото и да е да правиш, ти поповаш. Аз и моите близки не сме политически лица. Така. Тоест .е. когато ти с... или твои близки са политически лица, ти подлежиш на друг режим, не на обикновения режим. М -м -м -м. Ние с теб не сме политически лица, роднините ни не са, имаме повече права. Тези хора нямат толкова права като нас. Добре, но, то, но Слави Трифонов в момента той, освен той е председател на партия. Да, това е много важно. Това, това, Имаш политически статус. Да, да. А, ами той не може ли просто да кажеш, аз съм такъв почетен пред... Дуган! Той е, по. е, той има той повече е политик. Права. Догадим, Той е като мен и тебе. Обикновен да, човек да. като мен и тебе. Само, че малко като Тодор Живков, защото трябва да държат портрет че с неговия лик в Защо, офиса. защо се нашумят, нашумя чак сега? Той не трябваше ли миналата година същото да го направи? Еми трябваше, ама който не го харесва, сега, сега вади. Това ми е много, много странно. Ете, знаеш, че така работи. Ти до този момент, от две години се занимаваме да разследваме, да гледаме политиката, какво се случва. До този момент не разбрали, че кой с квото да разполага, не го вади. Чак се. Като на белота. когато трябва, тогава последно 10. Бам! На масата. Като Бошков. Записа изтичаше точно в определен момент, излизаше записа и протеста. Ами да, разшумя се, защото Слави. И като Слави, сега Македония, Македония. са извинявам, брат, управлявахте там 6-7 месеца, нямаше проблеми. Се езван наш Македония-Македония. Име ми стана изведнъж от Демократична България. Много бяха подхванали, нали? Що не си е подал а, декларацията и а, в новините даже неговия статус започна да става, да се споделя. И направо мога да го прочита, защото е доста интересен. Статусът е от четвъртък. От различни страни чувам въпроси, преминаващи в крясъци. Декларацията слави. Защо не си си подал имуществен декларация? Нали си лидер на партия, която получава партийна субсидия? Да видим ние какви пари имаш. Сега. За декларацията ще ви обясня след малко. Дайте ми минутка първо да ви кажа за субсидията. И почвам тук да обяснявам. Понеже смятам, че морал е над закона, има такъв народ, по закон трябваше да получи субсидия от 8 лева на глас. Това са 4 милиона лева, обаче ние се борихме там, нали, да е 1 лев. Затова върнахме 4-5 милиона и обяснявам как ги е върнал в бюджета милионите, които това, което нали, Котсто не го е бил направил. Той е казал, че а, като получи субсидия, ще я върне, защото така, но не е върнал, защото ама ние. Славия е върнал там една голяма част, която смята, че не е трябвало да получава Почти една партия. 4 милиона лева. Да. Но, с излизането от коалицията и докарване до нови избори, които ще струват към колко? 40, 50, 60 милиона ми струват избори, не знам. Ми даваха да. предните, че 50, 60 милиона. е, те сега като са недро, може би по-ефтино излизат, защото <laughs> са едно след друго, нали? Но... Ами, точно сега, като правят цик, като прави сделката за изборите, трябва е, пакет, да кажа, пакет, чове, пакет, дайте три три да избори да вземем сега, ами да. да не излезе по -ефтино. Или като се купуват, те дето купуват, продават гласове за тези избори, за те, които ще бъдат януари и за те, които ще бъдат да. април. Сега искаш 50 кинта или за трите избора, Избор да, правил, това е да, другото. Да. та. Слави, то това е интересно. Върнал 4 милиона, обаче с излизането от а, коалицията набутва бюджета с нови 40 милиона или там колко стоят изворите, не знам. Така. И обяснява тук, нали? Сега. И отиваме пак, но още нищо не е казал с декларацията. Между другото, благодарение на разкритията на моя екип, как години наред партиите получават десетки милиони левове субсидия, така, така, колко бюджета са били, още, още бюджет и така нататък. Така, и сега интересният въпрос. Постът е много дълъг, затова отивам директно на декларацията. Колко пари има Слави? Това е статус, публикуван от профила на Слави, написан най-вероятно от Тошко. Чакай да ти отговоря. Слави има толкова пари, колкото си има. Не. <laughs> така, отговор е. Колко пари има Слави? Въпросителен. И продължава. Има контролни органи в държавата, които знаят отговора на този въпрос. Точка. И е така е редно. Направени са ми много проверки и цялата информация е в ръцете на контролните органи, които са длъжни да съблюдават изпълнението на закона. Длъжни да съблюдават изпълнението на закона. При всички проверки не е открито нищо незаконно и нищо нередно. Аз съм платил глоба за това, че не съм подал декларация. Тоест, с неподаването на декларацията, аз съм провокирал контролните органи да извършат проверки, с което да установят, че не съм нарушил закона по никакъв начин. Това ми е точно Значи, според Славив, законите няма нужда да се спазват, просто трябва да се плащат глобите. В такъв случай, по магистралата, според мен, е позволено да караш с 200, просто струва по 500 лева на каране. Да. Така да, да, ли Да, кражба е еди колко си кражбата е позволена, просто седиш в затвора една ами, година. Ами не знам, аз това не го разбирам, а, защото пак не се дава въпрос на отговора колко... Народа... Аз мятам, че народът е далеч от идеята да го пита Слави, бе честни ли сте парите или не. Ясно е, че Слави се е скъсвал от работа и аз предполагам, че голяма част от парите му са изкарани по наистина законен начин. Но мене хората искат да знаят колко пари има. Аз колко мятам, разпладах. че всичките му пари са по законен начин. Да. Защото, защото <към> Телевизията им дава перфектен начин да съм всички пари за Особено по негодини, години. Когато Особено... ти си бил единствен и си бил тотален. А, такова, Но... Значи, не, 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 друго имам предвид. Без значение кой си. Мултигруп, да речем. Мултигруп. каквото им трябва, трябва им реклама. Ники казва ми при мен. Аз съм ваш човек. вземете реклама за 20 милиона. А, Бам, 20. Черепа, Кани нали? Извади ба, тези па, схеми. Не. Черепа, нали? Извади точно тези схеми, бе. И казваше, мен ме принуждаваха да рекламирам за 20 милиона в нова телевизия. Да. И ти нямаш нужда да вземаш измамни пари. Ти можеш да вземеш истински пари от... А той да няма нужда да си рекламира и Еврофутбол, защото те, които го играят, те си го играят. Въпросът е, че по този начин отиват дни пари в таковата. такова Ту, Пък вечно ми казваш, няма нужда. Разбира се, че еврофутбол има нужда да се рекламира. Ехо, аз съм малко по... Как аз съм хората, дето че Кока-Кола, всеки знае Кока-Кола. Знам, знам, но... Ние минахме в клуба на Пепси. В клуба... И слава богу. В София сме на Пепси, в Пловдив сме на Кока-Кола. Еми, не знам, аз малко съм. А може би вътрешно аз рекламата я смятам с силна доза манипулация и затова съм малко настроена. Рекламата, който не ти, не ти ФБТ, ако да рекламира, ти. Е, в днес правят да рекламират, утре всички са на B365 или на. Луин има реклама Бет. на аналогин. Ху! Като ме заболи глава, какво ще си взема? Метли? Много аз чуя, че си взема а, аналогин. Ми вече не ползва аналогини, купува други. Аналогитици не са аналогите Всъщност се оказа, Боми ми разказва миналата седмица, даже и в подкаст Май го казахме, че в щатите някаква инфуенсърка или е разправил, че в щатите отива в болницата, питат, приема ли нещо и тя казва, не, само ме болеше главата и аналогин съм вземал. И тя в болницата. О! Ао, тази е вземала Аналогин. И не знам си какво. Всички стават в паника. Все едно, все едно е взела ядрено гориво е пила, разбираш ли? И всъщност се оказва, че майя Аналогина не е чак толкова окей. Okay. Аз, аз съм чул, че не е бил много. много да. да, аз за главоболие това зимах като деца. Да. И това, което ни е наубило, но е направило по-силни уивани. Затова... Или по-тъп. За това... това, което не те убива, те прави е ли по или по-силен, или по-тъп, или по-слаб. Мен ми харесва повече <laughs> това, което те убива, те прави по тъп Мисля, че поговорката това, което не те убива, те прави по-силен. Е, е ни... поговорка, която е спряла. Била е на един дълъг лист. Листа се е откъснал и са хванали само първата yeah. част. Мисля, че цялата е. Това, което не те убива, те прави по-силен или по-слаб, или те остава no. същия. Да, мене това, това кое... е цялата поговорка. Да. да, за слави, това, което мене ми е интересно е, че народа той народ го интересува колко пари има. Той отговаря, който трябва да знае, го знае, моите пари са честни. Ма не ни интересува дали са честни. Аз ти вярвам, че са честни. Това е все едно. Да да знам, а, Иване, къде беше вчера и ти а, не ми отговаряш къде беше вчера, а, аз няма от какво да се страхувам. Аз няма от какво да се страхувам. Викам, да, бе, просто кажи къде беше вчера. А, хладилника ми работи супер. Нали? Смисъл, тотално различен и, и почва човек да се задава въпроса защо Слави отказва, както и Доналд Тръмп същото. Колко, се, колко такси си платил той? Когато му дойде време, това ще го кажа. В момента ме разследват абсолютно. Нали? И ми виж, че щом Доналд Тръмп го прави, що пък да не го правят и нашите хора. Слави смяташ ли, че това ще е удар по а, защото той с този статус се опитва да се изкара в добра светли аз не, е, не Аз не съм подал декларация, наруших закона, за да може да провокирам да ме проверят и като ме провериха, ни намериха Нищо нередно. Това оправдание за предсъда, защото съда няма право морални си да разглежда и дали ти си постъпил честно или нечестно. Съда трябва да разглежда дали си поступил законно или незаконно. Да. И това, което Слави казва, е, че всичко е законно при него. Той е нарушил там изискването, платил си е глобата, законът е доволен, всичко е окей. Но да... ние не сме съди. No. Ние сме хора. Ние сме морални съди. Ние сме морални съди. Ние сме хора. И когато те питам, къде беше с нощи, Ники, и ти ми казва, ама аз, какво бе? Да не мислиш, че аз нещо незакон... не е вярно. Аз, Нищо който ще знае, аз съм му казал, къде трябва. Който трябва да знае. И аз си помислям. Значи, Ники. Нещо има. Нещо има тук. да. Съедно питам гаджето, а къде беше с нощи? Какво са ти казали? И ти вече, нали, <съпът>, знаеш. А, това, което Слави а, казва, общо взето мога да ви го синтезирам така. Законите, за, за, законите са за това, за да се нарушават, защото ако никой не ги нарушаваш, нямаше да има закони. Ако никой не нарушаваш, те са за това да си го нарушиш. Законите <съпът> са <съпт> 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 за да не ги нарушаваш. Ако не ги Защото нарушав... <съпт> много хора са ги нарушавали и на нас ни е писнало, и сме казали от тук нататък няма да се нарушава и пишем закон, за да не се нарушава. А, се чудат друго а, защо по конституция нали, проверяващите органи знаят колко пари има слаби не може ли в момента те да ги разкрият? Го да го Ими, повестят. Може те, нали, нещо бяха сега. А... Значи Певски си казва човека, че имам два-три апартамента, защото той толкова има момчето, нали? Божанов, като беше тук, нали, разказа, че е направил да пуснат публично финансирания и неща, и, нали? Затова бяха станали големи скандали. аз не мисля, че Слави пък би трябвало да се притеснява дори да му излезе 100 милиона, 200 милиона да, да има. Би, той е звездата на България. Не, виж сега. Това са въпроси след въпрос. Първият въпрос е колко имаш? Казваш ми имам 100 милиона. Как ги Аз имаш? Съм, аха, откъде? откъде? Ми, от а, ма, Казваш ми от реклами. Ама Славя най легитима Казваш ми от реклами. Аха, кой е за 100 милиона? Бошков. <рък> <рък> Опа! Е, това е. Нали, че един въпрос и неговия отговор води към следващи въпроси. Които, сега ама аз съм чел на Слави книгите и всичките тия дето ги споменаваме тук с страх и мълчание. Той ми е бил приятел в някога в етапа им на, на развитие. И знаем, че са излучвали от а, мазето на Илия Павлов, да. от хотела тук на Жълтите Павери. Това не е нещо, което и Слави и го отричате, се знаят, те са го виждали. Те той. се знаят, но ако сега беше. Ако сега Слави излъчва от Мазето на Маджо, примерно, или на. Е, сега вече е друго. Или Виш... на, Виш... на Делян Певски. Представяш ли си? А виж, в това време колко си беше нормално да излъчваш от. Даже Илья Павлов беше герой, че му дава а, пространство да. на Слави за хъшве. Бе. Герой беше. Тогава от нея години, не знам, хората, които са по-възрастни, знаят, но имаше едно такова малко романти отношение към мутрите. Те бяха Робин Худовете, нали? Те, Те бяха не... селебричната да. на България. Значи, Те пе... бяха... Славато, като има Певски в момента, нямаше тази слава Георги Илиев едно време, когато беше той. Фото е в момента Азис, Галена, да. Разни... Такова бяха едно време. Коса му, Илия Паво. Примерно, Владо Панев, преди 20 години, ако си беше направил селфи с Илия Павлов или с и, Жоро Илиев, нямаше да има проблеми в мрежата, нали? Що си го направил? Е Ева, Ева, браво, той знае. А колко пари има, Слави Кошира? Слави Истинския ку... <свят> <свят> Слави. Този, който. Истинския Слави, аз казвам, <свят> че има 150 хиляди лева. Кеш. И ми с апартамент там де си е взел и колкото с... е изплатил. Да, и аз горе долу мисля, че а, не, апартамент е едно, а, но смятам, че към между 100 и 200 има. 100 и 200 има кеш. Е, сега Слави може да дойде да извади и да каже. 200 не мога да... и... Ама чакайте, е много странични. Книгите, доща, бе, човек. Мърчовете, книгите, бе. И той е хванал как да копа от децата, защото той е много трудно. Не копа само от децата, и от майка ми го гледа Майка тя, има колко неща си е купила? Нула. Ама това е майката, някакъв банков. А така, и моята майка нула си е купила. Докато дечицата, да не говорим, че аз като съм майка, искам детето ми. За да беш, ти ми го беше казвал, искаш детето, детето ми да, да. да чете. Аз, аз не искам сина ми на, на 10 години да гледа Кирков. Вреченията <съ korislaus> на Комери Кубай. Не, нищо е във Варна. Как е бахне, майко? <сълт> Докато. Не, искам кошера... сина ми на 13 вече да гледа Кирков. Обаче до тогава. 6 интересни факта за град Варна първо. Тя Варна, е една, често е наричана морската, столица на България. на България. Какво мислите по този въпрос? Били ли сте във Варна? Коментирайте тук и не забравяйте камбанката. Аз вече искам да казваме всеки път от него ще се получим. Всеки път ще казваме пичове, отрете камбанката задължително. За, а, сабскрайбвайте се за канала и станете членове. Ако ви е харесал това видео, изгледайте го цялото до, от края Ако края. не ни харесвате и ни псувате, пак ударете камбанката, за да по-често да ни псувате и да ни хейчете. Ако не ни харесвате, Копирайте линка на това видео, пуснете го в фейсбука 5, си и на вашите приятели. Те са страшни педераси, не ги гледайте в никакъв случай. Да. Това си пуснете в вашия фейсбук акаунт да. задължително, за да, за да, ни направите мръсно. Така, ами, е се Слави Клашер може да си направи пиар, той да си подаде данчна декларация и декларацията на Слави. Слави Клашера сега, ако го ядосаме супер много, и И ти вече да го е доста, севане. Ти вече го е да поства. да поства. Ей, тя са страшни педали. Бам, поствани. ни. После след малко. <laughs> Гледайте какво говореха за мен. Бам, поства ни. <laughs> Представяш ли се, баси, а, Да. Кога ще му ги вземеш събовете, бе? Колкото е необходимо, ни по един на днес. Дали вземе, има един, който сме взели днес? Един днес, един утре, докато не ги вземем и последния. Добре. Който а... не знае, отправил съм такава заплаха много сериозно. Как стресна, ти говори, Слави? Тресна са. Казва. Килките може да го включим да. това. А, слави, а топ другия Слави, аа Изле... Слави Трифонов, да излезе с 100 статус, Станислав. след това да Станислав, да. Uh, след това, пусна, понеже това разбуни духовете, нали, съответно, както ние го коментираме, Таслави Трифонов на следващия ден трябваше да пусне нов обяснителен пост на предишния пост, който казва, от коментарите по днешния ми пост разбрах, че много хора ме мислят за луд. Мислят ме за луд, защото съм се върнал в държавата, защото съм върнал на държавата законно 4 милиона лева и така нататък и пак обяснява същи работи. Вика, аз не го мисля за луд. Ако ти върнеш ники 4 милиона, аз няма да те мисля за луд, аз ще те мисля за безпределно богат. И щом Ники е толкова сърцат, че да върне 4 милиона, които му се полагат и си негови законно, да ги върне обратно, ще си каже, бре, че колко има то Ники, бе? Общо взето, да. Трябва да има поне 50-60, да я знам сега. Да върнеш 4, едва ли имаш 4. Вие вчера с Додо, нали, като беше тук в лайфа, говорихте, че Бошко... Не, кой би оставил 60 хиляди в Гърция, да бъкшиш? А, Домощиев бил оставил 60 000 бъкшиш, а се говорило, Додо каза, че се говорило, че е похарчил за едно парти милион и 700 000 евро. Добре, що не ги остави то бакшиш в България, бе? Остава 60 000 Бъкшиш в Гърция. Остай го в България. Еми, явно пробива позиции в, Бър... в Гърция. Явно... сега там имидж да направи. Така, да. Тук, брат, ти ако оставиш 60 000 евро в Комери Куба и в Чуванеса и Мони ще те, те, те говорят до края на живота си и всички техни приятели и познати. Това ще се сцепят по 20 000 евро на човек. Еми, аз съм Тримата. чувал, както и ти. Те ще напуснат. Те ще напуснат. По-хубаво до Мощев да не остава 60 000 евро. А. а бонус ще не напуснат хора. Ние познаваме хора, които са ни казвали какви големи бъкши ще са им оставили някои политици. Да. Говорим за да го кажем, няма да казваме кой ни е казал. Не ни казваме хора, които познаваме, и които са легит, нали работят в хубави заведения в София. Да. Ами ти кажи. Еми, а такива огромни бъкшиши знаем със сигурност, че раздавам. Изчакайте малко, към края на подпитът ще ви разкажем. Кой. Но какво става в българската политическа реалност? А, а между другото Слави, сега, Слав, ще влезе ли според тебе, Ай, бащи да направим, ей аз ти дължа пари бе. 60, 60 кинта, Ники, 60 кинта, приятелче. Е, ба, това не го очаквах, това не го очаквах. 20 имам тука, другите са ми в колата. Чакай малко, мога да изкарам. Ех, те, ба. Ех, то, Никси, Нямам в момента, нямам в момента. Ай ще видим дали ще остави следващия път в лайфа, ще видим феновете може да те бейл аут да Ами те им писнат да ма бейл аут, те като <сък> той идиот трябва да се научи да не са фаща на басове. И затова искам да направя нов бас. Сашо онзи ден, Сашо онзи ден. Казва една информация. И... Аз му казвам, не е така, еди си как е. И той бас хващаме ли? Викам, а, тук шанса ти да знаеш правилния отговор е много по-голям, отколкото аз да знам правилния отговор. А, няма да се хвана на бас. И също вика, ей, затова си шеф, е. знаеш кога да се хванеш, кога да не много, се хванеш. Много хваниш. е важно да знаеш кога да се Аз тотално нямам представа хора. А до сега съм мисля, че не съм печелил бас тук. Мисля, че не съм печелил От бас. тези с парите. И, и, затова ти казвам, Слави, а, ще мине ли според тебе? Аз мисля, че тук е 50-50, горе-долу. И 50-50 е Ники, защото тази маса, която гласуваха предния път, те са му много стабилни. Мисля, стабилни избиратели. стабилни. Да. И вече той е разочаровал още малко от тях, но той има право да загуби 30% от те, които спечели последния път. И, мисля, И че пак ще влезе. влезе. Тъй, че има някакъв шанс да влезе. Макар, а, ти че сега направи един друг ход. Но ако искаш да хванем баса, е тогава да говорим за ходове. Айде, ма ти какво искаш? Че ще влезе. Се, да, ти си изберин. Ма, смятам, че ще влезе. Ти смяташ, че ще влезе. Да. И ми хубаво. Сега а, коректността налага да взема то бас. И ами да, добре, колко да колко... май е нещо, ма 20 лева. А е голям бас. Да се избиеш хубаво за сега. Трябва диз... сега да, да гласувам за слави човек. Гледа колко пари си на буто, трябва, и да се да агитирам, трябва да агитирам, трябва да агитирам в е, за слави. Тук всеки, тука всеки подкаст и пичва, не забравяйте, то, който си е дал живота за България, не е дошъл и е изчезнал. То, който наистина му ле. Да, и може нямаш би прав... е да си агитираш, за когато морално ти е... моралният компас, който ти казва. <laughs> Стокинта вече морала ми е тотално. <laughs> Стигаме ник си, бе. Ами, а... ами искам, за да ти пука и да можеш хем да можеш да се избиеш, да имаш шанс да се избиеш всичко до сега. Хем Добре. да ти пука и да, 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 да ти трепти нещо, докато Добре. сме хванали баса, Добре. не да е, Ми то се, тая орана Да Аре тогава, другия път се хвана 100 лева, обаче искам да питам феновете смятат ли, че си заслужава да заложа 100 лева да Слави да влезне. И искам и разнам... да видим, че аз им зададох въпрос с Николас, като бяхме тук в подкаста, зададох въпрос има ли ви на порно клипче някъде? Ама в телефон или в облака, в нета някъде качен? Някъде, не, не качен. Нека, качен. някъде да има, примерно на... Аз, има... Аз и ти сме се бали на моя телефон. Ако ни има, ще отговоря. Да, има да. ни. Да те има записане ми. Смятам, че над 60%, които са полу, нали, активни хора, ги има. Тук са ми писали, 24% че ги има на клипче, 76% че ги няма. А може да, да, да се разбрали... Знаете. Може да се разбрали... Те! А, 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 а. Да. А, мене със сигурност ме няма никъде. Защото той е моят приятел. Той, <сък> той, никой не би направил е нещо. Не е направ. Момичета. Значи, когато ти покулц, си, си легнал легнала по корем, той отзад. И а, той нещо си проверява, търси ушо музика, нещо да пусне на телефона. Прекалено дълго време я е търси <сък> и е тихо. А, е, не, той муся, е музика. Да. А, че, миличка, ако си мислиш, ама той е моят приятел, никога не би снимал гол клипче с мен, без аз да знам не познаваш приятеля си. Голяма е боку, повярвай ми. Е, е, някои мъже имат такива фетиши, иначе аз имах един приятел, който специално си... Купуваш... Разкажи ми за то, това, твой приятел, ами... не ами... да знам. Да, сна, му кажа името. Велимир се казва, той е мисълченик и а, той, а, примерно, а, купуваше си камери, а купуваше си камери и той някак гледа подкаста, така не? че, но купуваше си камери и ги поставяше и вика, брат, вика, ето тук купуваше парфюм, пробива дупка, вътре е това, наглася и гледа, просто си му беше фетиш, той да си спи с момичето, не иска да го показва никого, просто после да се гледа с нея. Това си му беше фетиш, да гледа себе си как прави секс. Еми, то на всеки е фетиш, Въпросът е дали ще го правиш тайно от момичето. Не, на всеки. при нас не искам да гледам аз как участвам. Що? Че... Не, не, не. Не. не, не, не. Стига, бе. Това ще... Стига, бе. Аз мисля, да гледес, на теб ти е фетиш, нали? Себе си не. Искаш не да ми гледаш, е фетиш, че... ми е интересно да се видя. А, а да. Не, не мисля. Не, не, не. Е, е за... това по е някой път тъпо. може да ползвате да огледала. <laughs> ще ми е много тъпо да се гледам. И да, да се разочаровам от себе си, да си кажа, бач, скапания да съм, брат. Леле, тази боми, Защо? Бач, скапания. Бач, скапания. Аз си го казвам, че отпадам. <съпания> така, а, като говорим Засъпам, за... Сега съм решил да се стегна. Като браве. говорим, браво, е, браве, е браве, та. Бащи да, да, да направим колко кила ще е. Добре. Ама сламе кантара тук, качваш се на масата да го теглиш. Добре? И... добре. Ей, това ще а, или аз ще изкарам пари, или ти ще загубиш кила. Добре. Добре. Айде, казвай. Какво а, ти трябва да кажеш? За какъв период? До нова За... година. До нова година. Колко си в момента? Или няма да кажеш? 103. 103. 103. 103. 103. 103. Аз казвам, че новата година не може да започнеш под 90 кила. Под 90. Аз не искам под 90. Аз искам. 99. 89. 89. 89. 92. На, първия, На първия. Аз това ти казвам. Добре, дай по-насам, пък по-малко кило. Под 95 не може да бъдеш до рождения ден на Ники. Не, той е много близо. Добре, до края на септември можеш ли да свалиш 6 кила? 6 кила мога до края на септември. До края на септември. Ама искам кантар тук. Добре, добре. Добре? Добре. А каква е парата? Айде за много пари да се хвана. Ти... да, ти може да си позволиш много пари. И ти можеш, и ти можеш. 1000 лева ти можеш а, да си... ти с... може да ги загубиш, аз не искам. Аз след това ще се самоубия. Глупости ти можеш... Ти може да си позволиш да те може да си позволиш да загубиш хиляда. За а за не А Аз съм загубил парите и ваше ще е отслабнал. Това ще е двойно. Това ще е двойно. И, и проблема ай, е, е да че... да се мотивираме. И, и във е, е, във е че аз Иван, по принцип, вие не знаете, но аз всеки път, когато <съпи> сме в бекстейджа, постоянно се грижа него. Иван, е не го еш това, това е щата, ай, много мазно. Той е. Не, аз днеска и той е му лъжи всеки път. това ми е първото ядене и бомби са подкива отстрани. А сега пристигна, не те лъжа. Казвам ти честно. И, в същото <съпи> време сега трябва пропаганда обратно. О, Иване. Иване. Баниш ли да Това ново. Ту няма захар, бе, Искаш да пробваш, ма. Не, тук, то хляб. Дай повече храб, още на филе, бе. Иван такъв, ста да вземе водичка. Не, не, ти не мърдаш, ще дори за водичка. Айде а а а е да се хванем. Трябва до... да, да изчисла наистина кое е реално, кое е не. И после като ги загуба парите, да съм ви, доволен, че ре, ти си отслабнал. Ре, реално, то, това го говоря от първите подкасти на Комари Куба. И бях 104 кг тогава, преди 6 години, сега съм 103 кг. Значи за 6 години съм свалил 1 кг. Според теб реалистично ли е за 11 месец да сваля още 6 кг? Еми, не е реалистично, но, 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 аз те знам, когато си надъхан да направиш нещо, ще го направиш. Ех, това, тя, това, е, това е правилно, защото ти си наистина леко луд и, и, не луд, ами си наистина. А защо ми Юли Тонкин всяка сутрин ходеше да бягаш? Добре, имаме новини. Дай да е хвана, че има интересни новини, като си Добре, говорим. Да, няко, не съм го забрал, Баса. Да кажем, следващата новина, която е така интересна, имаше дълго време. Дали ПП и ДБ няма да се ведат едновременно на изборите? И аз в началото си викам, това би било най-голямата грешка, защото много по-голям резултат ще съберат сумарно, те ще бъдат коалиционни. Има партии. само една логика. Никва няма. Има една единствена логика да се съберат. Една единствена. Който ми говори друго, просто а, говори глупости. Ако да бъде, има, няма, няма Една шанс да влезе. единствена. Ако се притесняват, че може да има 3,9, 3,8. Ако се притесняват, че са под 4% бариера, Пъпо, ми задължително сме. трябва да, да. се съединят. Защото в противен случай рискуват да изгубят 4,4%. Затова зелените не се явяват самостоятелно. мислят са част от демократична да, точно, България. Да, да Макар, да. че гледам призиви в момента, зелените някакви техни симпатизанти. Да, и демократична България много се Тата, дай да ходим да се явяваме отделно. Обра... Да, Викам да, брат, зелените че... човек, половината ти говорят, тук набират други... Шак. Така че единствената логика, не, не, нормална, не ми, шанс. е страха, че ще бъдат под 4%. Ако липсва този страх, няма причина да се обединяват. Защото при едно обединение, ще има разочаровани и от, едни, и от едните, и от, и от другите. Аз предполагам, че ще загубят половин процент общо. Сумарно, Аз повече бих казал. Сумарно, поне половин процент според мен ще загубят, ако се обединят. Но печелят 3, нещо процента, защото тези 3,9 процента, които биха имали и да не влязат, ще си ги гарантират но ако те са абсолютно солидно сигурни, че ще хванат 5, 6 или 7 или повече проценти, няма причина да се обединяват. Никаква. Тоест .е. в момента отиваме на избори, с които ще имаме ПП и ДБ, така че може да си гласувате за когото решите. А... Казаха на такъв етап са, че казаха, че няма да се обединяват, но май имат вратичка още да помислят малко. Между другото, ПП, пъпа а, имат страшен недостиг на хора, които да участват на изборите в секциите. Вчера даже братовчетка ми са, видях с нея, магитираше, вика, искаш ли да участваш към ПП, да бъдеш в секции. Викам, нямам право нали, а, да участвам в никакви а, политически такива работи, нали, да, към някаква партия. Но ПП... Пъпа... Разбера, Ники, че си някакъв политическа партия. Не, не, не. Ще бия. А, добре. А, не, аз помислих, че... ще. Добре, не, не в политическа партия. Не... Мога да гласувам, нали, все пак? Гласуваш си, разбира се. Даже и вие гласувайте всички, моля ви се. Дайте надъхайте се. Нека, нека разумните хора добре, малко бе. да погласуват. Стига само на идиотското. Защо в Западна Европа, в ентертеймента, публи... публични личности имат право да, да, да такова... Да някаква партия да е, как се казва... Да ендорсваш. Няма проблеми. Ти можеш да ендорсваш. Ние реално ендорсваме малко или много. Не точно а партия, не да... а посока към която Добре. аз съм си казал. Аз съм винаги за Европа много, и про но, но, но аз ще кажа България. Не казвам никаква партия, но България. Трябва да има независима външна политика. И не трябва да клякаме пред колониални правителства. Значи, тук що гледахте последния ле, подкаст ле, на Ники е Либерален. Но. И Добре, това е много гадно. Всъщност, че. Либерална диктатура. Оръжието на, оръжието на крайните е. А то, нали, беше либерален, какво тук мрънка. Еми, хубаво, като си либерален, дай да оставим крайните да ни поробят и да ни е бът майката и да унищожат всичко. Къде е, грани... а Това винаги е, къде е границата да да слагаш свобода на словото. къде е Защото ето, примерно, ако аз реша да взема тотално различно мнение от твоето, първо ти си проевропейски, аз реша да ти кажа, не, Иван, ние трябва да бъдем проруски. Вместо да ми заглушаваш. Не съм го казвал много пъти. Не съм проруски, бе. Какво е, Преди говореше. преди, ами, ця, това. Е, това е. виждаше, всеки си носи отговорност след това. Минават години, дошли си другия кали, не ти е фан да, се правиш на, на и бам, какво се случва? Някой Ама... ти го изважда и ти го пльосва в лицето. Еми не, аз не съм говорил Таки, аз съм говорил неща, примерно, които са по-скоро анти това да... Както и да е? Да, не съм... Казвал съм неща, които сега не би ги казал. Въпросът е, че а, в крайна сметка, вместо да ме заглушаваш, по-скоро да искаш да се обоснува защо смятам така. И ти с... Ако вярваш, че твоето е по-правилно, би трябвало да можеш да извадиш аргументи, с които да можеш Ами виж сега, аз на теб а, съм окей, okay, ти да говориш каквото си искаш, защото в теб съм, що горе сигурен, че първо не си вземал пари от едната или от другата страна. Второ, а, не, знам, че имам ти доверие, като, що горе, разумен човек. И така нататък. Тоест... Ам, това е едно. Но на... Стран... Не, защо Обичате а... по земята. О, а, не. Е, добре. Но на хора, които не съм сигурен, че вярват в нещата, които говорят, смятам, че по-скоро правят някаква манипулация, в която не вярват. М не съм толкова склонен no. да им давам думата. И, и ти знаеш пак, че съм я давал. Но по-скоро исках да се запознаем с това нещо цялото, да видим какво е това явление, да... От което общо взето хейт. Да го усетиш по някакъв начин. От което да. виждаш хейт основно след това. Хейт от нашите истински. Но иначе, ако чета коментари и се воря по коментарите. Не, комент... по те но не коментари. Те не са Аз трябва да правя само едно и също нещо. Но не са копипейс коментари. гледанията, гледав... ако искам гледания много... Ама тоест да го напиши коментар, влезна и гледал там 10-15 години. Ако искам всеки път да имам по 100 000 гледания, знам какво да направя. Цак, аере, от другата страна на бариката. Обаче, дори с цената да не ни гледат толкова много, дори с цената да не ни подкрепят толкова много, Иван и дори може... с цената да не получавам коментари. О, Иван е изключително умен и интелигентен водещ, който само такива като него трябва да има в държавата и ни. Под него за да се Иван е много си прост, много си такой. Да. А, ти, <laughs> малко. Ти искаш да кажеш, че... Не, не, отвори, провери ни коментарите там на ония видеа, за които говориш. Ай, да, Ще видиш и за мен какви хвалепси. Чат пат има някое лошо, но на едно много лошо, получавам по 10, дори към мен мега яките. че ти започна подкаста е... с Аз съм Евроатлантик. Да. Ах, колко е интелигентен този водещия. Ах, какъв страхотен избор е направил за гост. Аха, ама този човек наистина има, има голям потенциал в себе си. Може би ще прогледне в правилното Не, Знаеш ли на ми пречи това? Малко ще отидем към международните тевни. Но помниш ли го? Преди около година или две беше Протасевич, един литовски разследващ журналист, който е... Не литовски. Той е от Беларус който обаче се беше укрил в Литва и оттам хранеше правителството на Лукашенко. И Лукашенко беше казал, че той ще го намери жив или мъртъв да го съди. И един Говорих ден... Теб, тук. Да, и един ден... Да, говорили сме го, но да припомним на, на, на зрителите. И един ден той пътува с гаджето си от Атина до Литва и за мъничко минава над Беларус. И точно минава над Беларус. Изтребителите на Беларус казват, че имало сигнал за бомба и го принуждават да кацне в Минск. И он вече трепери. така, влизат така. Съответно, знае се какво стане с него. Бой мъчение, на другия ден се извини, каза, че съжалява и всичко изчезна. Предполагам, никой от вас не е чувал какво става с този Протасевич повече от година. Жив ли мъртъв ли. Направих си труда, влезнах в беларуските сайтове, а ми намерих ах, жив и здрав е, намерих интервю с него по беларуската телевизия. Той е гост на някакво вечерно предаване. Изглеждаше си много добре, спретнат с бърдичка и говореше как Лукашенко бил а, всъщност балансирал динамиката между Запада и Русия. И Лукашенко е много готин и евола на пича. Аз съм говорил лоши работи, но си промених неето. Говоря ги, защото живеех в Литва, в тази гадна европейска държава, колониална на Америка. Но когато се прибрах тук да поговоря с господин Лукашенко, е да му видя логиката защо ги прави нещата. Ами смятам, че той е добър баланс между Запада и Европа, между Русия, а между Запада и Европа. Да. Демек, този пичага е беларуският Тома Биков, така ли да разбирам? Да, само че Тома Биков го прави, а, само че они са го били и не са платили. На, на бити, бити, Тома Биков. <laughs> на бичата, Тома Биков. Uh, така, uh, друго от седмицата мене, което ме вдъхнови беше, сега като пътувах, видях, че абе, малко е бензина. И с отстъпката. Ах, тази ефтина пропаганда! Ах, ах това, тази ефтина защо ах, е? това, ах, това служебно правителство, Пич. Просто още като влязоха на власт, още от първия ден започна ефтината пропаганда. Знаех си, дано да съм го казал това в подкаста, Аз защото го мислих -малко. през цялото време. Мислих го през цялото време. Сега, на секундата ще спуснат и лука, и, и, и всички ще спонсорират малко падането на цените на секундата. Защото ние сме едни продажни тапаци, които за 20 стотинки по-ефтино всичко ще забравим. Нищо не разбирам. В момента нищо не разбирах, какво му обясни. Разбрах, че каква пропаганда от кой? Е. Бензина ми е по-ефтина. Обясних, че новото правителство и поддръжниците им, които и да са те, така. А, служебното правителство. Да... Служебното правителство, да, точно за тях говоря. Той искаш да кажеш, че след изборите огревата ще се вдигнат. Не, искам да кажа, че този момент беше чакан и. Нарочно се вдигаха или пък сега някой по-источно разположен малко е подбутнал да ни подпомогне да паднат цените. Но искам да кажа, че спадането на цените на горивата е пиар кампания. За кого? За ПП. За целите на сегашното служебно правителство. Служебното, ама служебното не е в ущърп на ПП. Еми да. Тези субсидията, нали, те там колко стотинки? 25 стотинки. 25 стотинки, ама това дойде пък от ПП. Когато те бяха на власт. 25 те стотинки, Сол да, и, и обаче влезе в сила почти когато служебното правителство дойде. И отделно сега падна поне с 15-20, с колко стотинки падна горевата? Еми горе. днеска беше, трябва да видя, ама днеска беше 3 и на лукойло на, на Тракия беше 3,20 и нещо. Аз бензина не знам, аз само дизела следа. 3,20 място само бензина. 9, дизела е, 5. той падна доста. И, абе, ефтин пиар. Не е много ефтин, но е пиар със сигурност. И както и да го наричаш ефтин, аз това си мислих, нали? В крайна сметка човек плаща по-малко, особено като върти километри. Виж, са, не е съвпадение, че това служебно правителство. Идва и бам, една седмица след това цените вече спадат. При положение, че ни, нищо не се е променило кой знае колко много. Но те заявиха още от Дейлан, че малко късат с щатите и малко ни връщат обратно към Русия. А, това най-много, най-видно в момента последните няколко дни се говори страшно много за седемте американски танкера, които всъщност ще, ще вземем част от тях. От седем каква част ще вземем? Един? Един. Да. да. Вземаме един, ще ги отказваме, защото... Имаме по от Русия. Не, нямаме. Нямаме. Ще търсим те първа. А защо ги отказваме другите? Той септември цели? е далеч и до Що тогава ги отказваме? ще отказваме. Що ги отказваме? А, защото той, Сега който топов. знае, защото който, трябва, трябва това. да се Трябва да знае, се знае. Да не, се знае. не, официалната Причина е, че не сме намерили достатъчно изгорни тръбопроводи, които да го разтоварят ага. там и да го докараме до тук. Но неофициалната, която в моята глава си е така, защото искаме просто да ме по -добро, право... с братушките да сме по-гъсти. -по какво стана Русия? Не трябваше ли вече да е колабирала от началото на войната? е? Аз не си спомням, като започна войната и започнаха санкциите, се говореше, че до месец ще има преврат, че руските дори... Аз тук даже говорих, ето, като спря Инстаграм, руските жрици на красота ще се надигнат срещу Путин. Така, даже и рублата стана стабилна. Той човек още няма военен преврат срещу него, Шугуна е още, Шугуна жи още жив, армията не, нали? те го отрязаха дори от системата SWIFT, там какво беше... Не умира тази Русия Бе, Отворили си сега Старбъкс руски. Да, в смисъл... Хванали на, стар... <laughs> на Старбъкс концепцията, едно към едно си направили руски Старбъкс. Старбъкс, Старбъкс, не знам, не, значи... Има нещо, което медиите на нас не ни, ни казаха ли? Или, или, защото в началото беше yes, Путин, а Путин беше, умираше, имаше по там английските табуиди, особено го снимаха лицето, как бил подпухнал, как едва стоял, бил болен. Аз се, те никога не съм. Дори примерно сега за Слави Трифанов се говори от толкова много време. Знам, че най-вероятно е така, обаче пак не мога да го повярвам. За докто... е, него имаше такива болести, се говореше, че има... Еми, сега изглежда човека, че... Не, сега си изглежда доста здрав. Но по едно време и беше, да. се беше появил в публичното пространство, доста зле изглеждаше. Ма както да е. Докато не го потвърди, той не мога да повярвам. No. Все пак това са и доста лични неща. А, та никога не съм вярвал като говорят за чужди лидери. Тези на Северна Корея, а за всички общи. да, беше изчезнал то на Северна Корея, пък има да. някаква неуспешна операция. Да. Не знам, а, ме ми е странно, че а, нали, говори си от това с един приятел, който е много антируски настроен. Викам, чак, какво? Русия вече трябваше да е колабирала. Той вика, ма тя пред колапс. Викам, добре, ма тя пред колапс още от март месец. Викам, какво стана? Викам? Тя беше пред колапс още преди това. за това почна в защото са пред колапс. Ма рубата вече, окей, си е стабилна. Ма нали им спряха а, половината неща. Ма няма да могат да произвеждат. Ма защо продължава, Какво става? А, ами скоро е, сега ще видиш скоро. Викаме хубаво, чакаме го, Еми, виж сега, Германия е воювала с целия свят и е задържала това положение 4-5 години. Почти до края било. Значи, в такъв случай явно могат да държат дълго време. Сега те не воюват с целия свят, те воюват само с една държавица. Да, но е, економически. Е какво е економически, пак се натискаме да им купуваме всичко. Германците пък не са представали. Е... Даже руснаците им наложиха санкции. Казаха им, руснаците им казаха, а между другото, тук сега тия реактори да ги имаме, Не реактори ми, тези помпи да ги имаме. Не бачка днес, тъй че няма ви пускаме газ. И руснаците им спряха по едно време гъста. Не знам дали беше стигнало да. до теб. Ам... Значи, добре, то Путин много добър шахматист. Той гледа не е няколко хода. Той гледа една-две игри на предгледа. Бе. Житницата на света са те двете държави. Украина и Русия. Русия. Украина не може да е зна, защото няма пристанища, няма как да го събира това жито. Тъй, че житницата на света е Русия. Какво ще и житото ли? Ще и гъста. Какво друго ще спрем? Те, те, те а, щяха да ги спрат, докато африканските лидери отидаха там на среща при Путин и се молиха, викат, моля ви, пуснете таковата. И... За да, зад... ама на нас не влияе много цената с африканските неща, които... Еми, нас гъста ни интересува. Африканеца го интересуват житото, да има там да ядат. Защото африканеца, ако пазара не е наситен, африканеца тотално гладува вече, защото цените се вдигат и той тотално не може нищо да си позволява. Както да. А, дай да за тези суши да видим какво става. Емо много притеснен на ден ми разправя за река Дунав, в видим, какво О, става. Той показваше, да. Показва ми снимки, това ова, и И една е седмица. Ли? Румба, напиши нещо Германия, нещо Dry River, Bed, е такива неща, защото Стигна в Германия имало река, която е била толкова пресушена, че е стигнал до камък, на който се вижда вече надпис от 1600 година, на който пише Ако го четеш това, започвай да плачеш. Защото това е било написано по време на някакви много големи суши. А, демеки тогава е имал такива. Е, да. Е, тогава да не се претеснява. Би майката на планетата, е. дайте да старо мой. Иван, след uh, няколко години идва стероид към Земята. Ники, ма той преди ли отрово е от Рау, земята? Ми да, идва. Е, а, ми да, имахте. Бил майката. Ама Иван, е, тогава са изчезнали динозаврите. Иван, Ни но това да, няма динозаври. Няма, няма, няма Те са вече изчезнали. а, uh... ами... Ако знаем чудра с ще направим ли последен подкаст? А, а, Вендо, Вендо венду... а... Дан... Вендо ми Дан... Еми... Дан... Фраум фран... Майер го е написала. Аз знам, че преводът е... 48. Ако ме виждаш... А, не, ако не е имало тогава суша, а просто са го пуснали... И са знали, че ако стигне до тук... Ако стигне до там... Да. Защото това е 1616... Не, много хубав немски, за да е това 1616, то тогава е бил... Не бе, тогава е бил по-различен езика. Е, колко път е бил по-различен Шекспир, човек. Значи да, брат, съм... Ама това е брат, литературен език. Немският тогава е бил много по-различен. Да не говорим, че шрифтовете е, да, са били други различни. Това не е. Еропа, не да пускай фейкове, бе. 1934 пише е Ники, бе. Веа. А, долу. Айн а, а, ба, да си ста, окей. Айн тазент, но е хундат, филм, И 300 пише, ме. И 300. Така, има, има, нещо фейк тук, но и ние не знаем какво. В момента сме като археолози с Иван, които изследваме надписа. И, изследваме динозавърски череп, който сме намерили и който е гравиран от българи на български язик в днешно време. Да, нещо е такова. Имаше да. по морето, сега се снимаха. Да. Аха, окей. Та, да. да а, напиши Dry River, без нещо Германия, да видим. А, има и други, много голяма суша. Дунава е спаднало нивото. Дунава, а, Емо беше много притеснен. И виж как действа, че на местно ниво знаеш доста по-рано. Емо беше притеснен една седмица преди да го видя аз това по новините. Една седмица по-късно по новините супер притеснени почват да говорят това, което Емо ми говореше една седмица по-рано, брат. Човек, а мен е като съсета за Силистра и е така, нощ ми се забива с ръцето. Ей, наши фенове са ти направили специално от Силистра, трябва да ти го дам. Сериозно, да, какво? Да, ами... А, чле... Гражданин на града в нашите сърца. Е, сериозно? Е, добре, мад респект, хора си. Най-накрая ще взема някакъв път see. да отида в Силистра see, и ще се снимам. А има една любима улица си имам която буквално има една ограда и след оградата е Румъния. Буквално може да си провесеш ръката в Румъния. Има едно капанче много хубаво, обаче ни изгониха точно на река Дунав. Ма ти си хова в парк. Ли? Да, да. Ти си хова, аз не съм хова. Какво си правил си, Силистра? Ми с комедианците бяхме от Русе, мисля, че към Добрич. е, Добрич. От Русе към Добрич. Не, питай Боми. Е, сега ще извънеш, ще питаме Боми. Кога е било? А защо не съм бил? Еми да я знам, Петя беше, аз и не знам кой друг. На турне от Русе към Модград, Добрич. От турне към Добрич. Oh. Да, е то кораба, Румба. То кораб е потънал в някаква втора световна война. Да. И сега излиза. Втора световна война. И при Historic Stones. Yeah. Значи аз... Бомб също, бомби също са излезли на, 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 на суша. Е, тя станала, Дунав станал като Марица, е, Ники. Ама той вече не е плавателен, няма... Някаква мизерна рекичка. А, Марица, аз има водичка, между другото. Добре си а... Човек, това може много яко да удари а... въобще. Добре, нали имаше топа, няма от дъждове. Е не, слуха. ти остави търговията. Търговията, това е ясно, че ще удари много здраво. Няма как. Това е един от основните плавателни в, в, Европа като цяло. А, търговията е ясно, че ще удари. Въпросът е, че такава сериозна суша сигнализира ли Тенденция вече на суша в бъдещето или просто една сушева година? Си циклични работи, това са циклични неща. Ти смяташ, че е просто една сушева година абсолютно. и от година пак всичко ще е абсолютно. абсолютно. Значи примерно в а, това са цикли, има някои неща, които се повтарят брутални на 100 години. На 50 години имаш нещо по-малко. Това на 400, ако следим камъка. Друга новина, не знам много ми интересно да има фенове в Кейптаун, Южна Африка, но там има огромен проблем с а, водата огромен проблем. Града в момента си взимаш вода в специални центрови, туба ти наливат вода питейна за вкъщи. Как Чи си тъпиш, не знам. Швията. Да, проблема на Южна Африка е, че имало страшно много реки и има язовири, които такова, но понеже са случили няколко години суша без достатъчно дъждове, в момента всичко е присъхнало. Иначе може да е тенденция, може от тук нататък заради глобалното затопляне да имаме... Тя водата не татално, изчезва, а тя водата не изчезва. Тя не изчезва, тя се кондензира под различни неща. Първо, може да е във въздуха. Второ, тя, а, тая сладката вода, която ние ползваме, тя е нищожна. Тя няма да. значение за световния океан. Тоест, ако, ако сладко, сладката вода премина... Какъв процент просто... от цялата вода е сладководната? Никъв. Под един процент ли? Бали майка, колко процент а, да... Fresh water... Е, трябва да е под един. Под един? Аз казвам над един процент. А, uh, каква? What is the person? е, нати дим ти казах, че е. 1,2%. Е, видя ли, нати е. много бе, много е 1% да е сладководната. Ама ние в атмосферата също я броим, което е изпарено. Ah. Нали? Румба, yeah. виж какво включва. И говори на микрофона, моля ти се, вече се научи. А, uh, знам, че не включва uh, такива ледници и е, перманентно замразени е, трактиди и такива неща. Да, да, да. Така. Only about... Uh, е, и, защо на английски е fresh water, а на нашата е сладка вода? Only about 1.2% can be used as drinking water. The rest is locked up in glaciers, ice caps and... So. However, of, however, of all the water on Earth, more than 99% is unusable by humans and many other living things. Only about 0.3% of our fresh water is found in the surface water of lakes, rivers and swamps. Значи в езера, това което визирах аз е 0,3%, което пак ми се вижда много. Пак ми е много на мен. 0,3. Да, на база на големия световен океан, да. Е, yeah. uh, The teacher... Значи uh, си е какво усещането? Water, water Значит, Целият water cycling е включен. Това е облаци, във въздуха, влажността на въздуха, а, дъждовете, които в момента падат, подпочвените води, които не ги виждаме. А, да, всъщност то в... Във всякъде... А, за да има растения, има вода вътре в. Брат са водата в доматите и в краставиците, която има и която, е. и която ще има във всеки, в тебе има. И пак е много брат, много е бе, то световния океан, много е едно цяло. Снега на Антарктида и в да да и така, ми де да световния океан, а говори се, че има и подводни океани нали, има такива, които не са, над, са под земята, огромни. Mm -hmm. басейни такива, не знам, това е... Но виж, има цикличност на тези неща. Така че след години, той е както си на пандемия, на 100 години имаш гадна пандемия. Ами виж сега, цикличност съм съгласен, но пустинята... пустинята Сахара, да речем. Веднъж на 100 години валидаш. Добре. Но няма цикличност. Е, сега е малко по-сушева. То до година пак ще растат домачите в Сахара, брат. Не, но има цикличност. Те години вместо 37 вечерта е 36,5 няколко години. Виж Нима. сега, знаем със сигурност, че поречието на река Нил е било изключително плодородно, изключително страхотно място е, да, за ама живот. Тя е била... Знаем, че Египет е бил страхотно, невероятно ама място за живот. с е било достъпан, супер... горе, имало зеленина. Да, с супер природа, за... с супер, супер условия за живот. Mm -hmm. И там обаче... Са се, се променили и то само за 2000 години. Това не е кой знае колко много. А с нашата бърза, ерозираща дейност, която правим ние хората в момента последните 50-60, 100-150 години, аз се притеснявам. Има, супер, да не... има суперно снимки. Румба намери има и проект от снимки uh, Landscape Before and Now. Само това напиши. Показват един и също нещо. Снимам първо 1910 и 2010. -та. Примерно, старото има пълно съследници, със ледници, това онова, сняг, сега в момента нищо, И свикаш, вау, това не е нещо циклично. Еми, това е доказателство, че нещата наистина, а ето, е, примерно, а, ледници, примерно някъде има, Е, тук е това, долу е това, тук примерно, цък и цък. В момента са си, ми да, някакви, ето, примерно, тук това е било преди само, това е било лед, вече го няма и в момента вече е езеро. Много, много неща има такива. И виж сега, той има кое е циклично, но цикълът е хиляда години, да речем. Мен какво ми показ, аз съм жив. Ама той има, има, има и, има и ледникови периоди. Ние пак ще влезем в ледников период, след колко хиляди години, не знам. Което означава, да но да, да, да не е то мандат на правителството. Което означава, че Румъния ще бъде постоянно в лет. Значи целият живот ще бъде общо взето, където е Сахара в момента. И, и М -м -м. това ще бъдат подороди, купови и имот Сахара. Ами, ето това ме притеснява, мен. Ама това ще е след хиляди години. Най-вероятно няма да си жив. Еми, хубаво, ама виж хубаво. сега в а, ето този процес, който върви с ръка Дунав. Дали... Това е процес, който е необратим, вече е настъпил или е цикличност, както ти казваш, и просто, е. и просто имаме тук няколко сушеви години. Още четем в Библията, че има години на суша. В които просто няма рекота, няма нищо. И това знаем, че е било много нормално в далечната история. И дойдоха години на суша. Ами да. книгата на Стенбек, Grapes of Wrath, дето отиват, нали, пустинята буря, дето е засипала щати хиляди. Ама хор... то е. То там тагата, в. В Майсн мен ли говориш? Не, Grapes of Wrath, дето. А of Wrath не съм я В Майсн мен пак, нали, те минават а, с, то, с двамата, минават през кой се въртят. Тетал Уитс, дето е да. И такива неща. Но, но тогава той говори за запустяването, защото, примерно, ферми са фалирали и запустява тяхната земя. Хора не могат да си намерят работа, запустява това. И, е, това всъщност той. Повече човешкия аспект го притеснява Стайнбек, поне в да. книгата, която аз съм. Ами ако в момента се замислиш това, което се случва, значи ако си пастор. Примерно си ги представям те в Америка, нали, които постоянно говорят нали, в много от тези църкви, са говорили за последните дни, преди да дойде новото пошествено Те сега ще кажат, ето, живеем в последните дни. Пандемия, болести, суши, ам, а финансови кризи, идва Исус. Елате, покайте се. И представяш ли това, което се става сега с пандемия, война и суша, да се беше случило в много по-стари времена, и след се едно мен някой ма е голямата ядосал. депресия. Мен някой е ядосал там царя на Египет и съм го написал. Аз ще те еба майкта, ще призова тук божествата да пратят пандемия и суши и не знам си какво. И след две години пандемия аз викам. Yes, не. И, и само отивам. Ето, аз казах, виждате ли, сега не. става същото. Иване, знаеш как му да станеш милиардер, ако имаш машина на времето? Намираш кога е слънчево затъмнение, когато луната го закрива слънцето. Връщаш се малко, преди това отиваш, при крал и кажеш, аз мога да направя така, че да стане мрак. Има го филмче. А има ли го такова филмче? филмче да. А, един американец двора на крал Артур се казва филмчето. Пичагата отива там и те нали, вече ще го убиват, не знам си какво и е. той. Ако ме убиете, сега ще направя мрак и слънцето да изчезне завинаги. И те. Да, то го пак не знам си какво. И то цак, става точно толкова часа. Слънцето изчезва. И те, а не, не, не. И те, а, не, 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 моля ти да се, върни слънцето. Добре, ще го върна, обаче е ли си какво да направя? Да, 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 всичко ще изпълним. И, и, и цак, и то се, се връща слънцето. Аз мога да го направя по-скоро аз мога да се върна 2012-та, кой май беше, точно преди пернишкото земетресение. Не, ти Правим един подкаст, казвам, Иван, няма ми повяраште! Ей, тази вечер ще разтърса земята в 3 часа! С пете печове. Що не разтърсиш сега в един часа, ми в три. Ей, сега писай. <сък> <сък> е, така. Ще, ще бъдеш много по-дълго, ако кажеш. Аз ще разтърся земята в 6 часа. И аз ти кажа, 6, добре, айде като си такъв, а, като толкова много знаеш, в 3 часа. Добре, щом в 3 искаш, в 3 часа. Представяш ли да ме избуафираш и аз сам да задам число 3. Да. Е, това ще това като е. Като говорим е. за край на света, а, коронавируса, а, вече бяхме гледаха като процент, вече процента на а, заразени пада. Не гледам бройката, защото нали, колко тестват, колко си решат. Но процента започна да спада. Вече не е 25-30%, вече е 10-15%. И имаме тенденция, както по принцип есента за първи учебен ден се преценяхме да не се вдигнат, а може би тогава в септември вече ще паднат случаите и да надяваме тази година въобще да нямаме зима с... Покрай мен бая хора, всъщност го изкараха. изкарахте те и аз почти изключвам възможността да не съм го прехванал, Тоест, .е. смятам, че може би съм го изкарал на крака. Значи ти и Боми, а, и Румен, който е пък е пред хора. Той, го, той, има среща с коронавирусен носител почти всеки ден и вече има такъв имунитет. Значи румбата в момента е само антитела. Той няма кръв. Той има антитела с малко кръв. Mm. Това е. И боми по същия начин. И брат, то концерт на Arctic Monkeys, където ходихме, тя маги там се заразила. Тя как е? Еми, добре, ама температура е така. Тя а, за първи път го кара. Иначе е вакцинирана миналата година. Ага. А за първи път го кара. Ага. И температура, гарения там нормално. В, пускат сега в друга новина, пускат Pfizer. Това не модерна, беше пускат бивалентна вакцина. Но, аз няма си бия в момента. Правно няма да ясно, бих ти позволил. Вие си биете, ако решите, защото подкрепям хората да са по аз, но Аз лично. Аз подкрепям подключвам. да не се иммунизират. и ще кажа защо. Излезна сега в Лансет, Аз Няма да се, но който иска, го подкрепям в неговия избор. Реално, който иска да, да си бие ваксини, е по-добре за нас като общество, не... защото няма да ни заразява нас. Излезна е сега в Лансет, но ням, нямам как сега да покажа линк, а, проучване, че всъщност вакцинираните заразяват повече. Сега не знам колко контролирано е това проучване, защото ми излезно в Лансет, което е едно от най-реномираните медицински списания за публикации и такива проучвания, вакцинирани повече заразяват. Леко го карат, но заразяват повече. Не знам точно какво става, защото не съм чел статията, но да. А, така че ние вече не знаем реално какви ефекти има, но аз не виждам смисъл от бивалентна вакцина, при условие, че бивалентно означава, че таргетира един от новите омикрони, дали ще бие 4 или 5, и също време другото таргетира най-първичния лохански вариант, който вече го няма. Защо го правите в хора? Пич, може да кажете, че съм конспиратор, обаче Извинявам, тази година лятото не го убива вируса. Всяка година ми разправят, че лятото го убивало вируса, то затова сега, нали, затова очакваме ели си кога. Не, не сега Тази казвали. година очакваха сега да дойде вълната. Не, не са, така. Не са казвали. Об... Иван, не казваха, че ако вирусните частици бъдат изложени по-дълго време на утребиолетови очи, това ги убива по-дълго. Да. Ама И лято... обяснението беше, защо очакваме вълната да бъде октомври, края и началото на ноември, защото вируса тогава по тези метеорологични условия е по-силен. Не, защото по... Дечицата започва... почват да се връщат на училище, започват да си кихат, да са лише, да Не беше сега... това. Обясняваха с друго. И именно за това позволяваха на дечицата да се връщат на училище и чакат като се вдигнат много бройките, чак тогава ги замъгнат. Замъгло и другия момент. Обаче обясняваха, феновете знаят, помнят. Обясняваха ли пичове, че вируса ще бъде по-активен през есента и през лятото си е по-пасивен. Защото Обясняха. повече голяма част от вирусите точно така функционират. Те се пренасят чрез аерозоли. Когато е влажен въздух есента, имаш повече аерозоли. Сухия въздух лятото с вятър, с по-трудно става. Значи на мен ми го обясняваха това с главно с ултравиолетовите лъчи на Слънцето. Да, ма това е в случай, че, само да обясня. това, е, когато аз се <същи> изкашлям тук, вируса го награбва ултравиолетовата кота и ти после пипниш, пипнеш. Но ако аз говоря с тебе, вирусът отива за една секунда, няма и толкова от мене към тебе. Тогава виолетовата... ти си забравил, че предишните години. Те ни обясняваха как лято не, не Не, съм го забравил, но съм, че това, как... което казваха, не се разбираше от хората. Те казват, че слънцето го убива, но ако е капнал вируса някъде и утревиолетовата светлина го облъчва дълго време. А не ако говоря с теб, ти говоря за една секунда, докато преминава от моята уста, твоята утревиолетовата не може да го откова. Те обясняваха, настъпването, очакваното настъпване на пика. Защото грипните вируси по принцип действат сента на лятото. Това ни го обясняваха, когато в други държави, не в България, именно в летния сезон бяха най-силните Да, Аржентина, защото там е... Не Аржентина, говорим тук на нашата географска ширина държави. Значи имахме Северна Италия. Не забравяй. Северна Италия. Северна Италия лятото започна да спада. То започна март, там беше големия. Северна Италия, март и лятото беше много нашумяло. На в, в Централна Испания имахме. В, абе, в много области, които са на нашата географска ширина горе-долу, лято е по едно и също време, и ни обясняват, как тук, нали, пор... ето е, тези обяснения, които поставени на друго място, тотално овисваха, мен ме губиха постоянно. Добре, ме, а не смятате, че, че вместо конспирация, тук може да има просто някоя не-много в част журналистка, която прочела нещо и си го дрънка. Не, смятам, че има скриване на информация и говорене на празни приказки. А празни, и че ба, да. после, след това, ние и тук ти почваш да ми обясняш, някакви други хора почват да ми обясняват. И те ми обясняват, като варят изводи на базата на някакви празни приказки. И аз съм ти казал, аз знам, че не знам какви са причините, знам, че не знам какво е, но знам, че това, което ми се говори, са празни приказки като цяло. Вярвам, че ваксината ми е помагала, но от там нататък и дали също ми е вреди. Аз вярвам, че вакцината ми помага да не се заразявам. Дали ми е вреди за някакви други работи, няма откъде да знам. Преброяването на населението. Не, минаваме на друга тема. Ли? А, ами, конспиратор става. Искам да те върна малко в реалността. Добре. Иначе си много конспиратор. Така е. Щом тръгнем, И сега пишете... тръгна с конспирация. Ами, слушай, слушай. Ами, що ми сушите по почн... Това е конспирация с преброяването на населението. за сушите, викаш, е, те какво ни готвят в момента? А? Това вика, ти търсиш момента конспирация от всякъде? Не, не, за сушите. А, за сушите mm. се чуря дали не е вече. Дали не кемтрел или ли по програмата, не, която моделира. Дето моделира. Не, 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 не. По-скоро нещо, което може да се предскаже по-отравно. А ако сме открили начин да контролираме метеорологията на някакви определени места, това не ли е ли най-силното оръжие? Много е трудно да не, да не се обърне срещу теб. Значи да пусна вирус е много силно оръжие. Само дето, как ще съм сигурен, че няма да умра и аз. Ами най-напред -най да, прави. правиш вакцина, вакцинираш твоя народ ти пускаш, и пускаш... Е, хубаво, ма срещу природата, малко трудно вакцина. Е, ако да можеш да направиш земетресение някъде или така, говори се, че с тези програми могат да предизвикат земетресения в определени части на земята. Става дума, че да бе, аз съм съгласен. Що да не разработят, но колко ме да разработят. Но... А... Как това земетресение след това чрез ефекта на пеперудата или Астери, а, да, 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 да. Няма да се върне обратно и да загинем цялата планета или нещо е такова. Вече това не вярвам, че може. Еми, да хората се върне. са глупави. Ето, Австро-Унгария решава да нападне Сърбия заради убийството на там наследника, там стона война. И те не са предполагали, че дойде стона война и това ще е края на Австро-Унгария. Тя ще се разпадне тази империя. Е, Само да. за да го зачукат на едни тъпи Сърби. Не, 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 Само за да го зачукат на сърби То тогава е била назряла много да. конфликтна вече ситуация. И те са търсили, примерно, ако аз искам с теб да се бием до смърт и ти без да искаш падне химикалчето на земята и аз ама е педрас, ще оставаш химикал. Бам, два умрука. сега химикала ли е причината ние с теб да се сбием или има някакви други неща всъщност? Еми да. Те че Астро-Унгария определено. Тогава е била много нажижена обстановката, Ники. Колони. А, а най-теристонии, битката за колониите в Африка, за таковата, А най интересното е било, че примерно Германия и Русия, защото а, преди а, да нападне Австрия, а, Сърбия, тя се е съветвала с Германия. Сигурен си, че на подкрепи, защото руснаците ще подкрепят Сърбия. А с Германия, канцлера или този е бил, са били първи братовчеди с а, Николай, руския император. Да, всички са били. Да. И има даже преди да започне войната, Германия и Русия си пишат там двамата братовчеди и се наричат е Вили, това. Нова, струваш прекалено много войски на, на фронта, Сигурни си, защото аз трябва да отвърна той браче, да не се притеснявай, и това само се защитавам интересите. Супер, цялата кореспонденция има и до почти до края супер миловина и накрая бам, а, да, преборяването на населението, само да кажем другата новина, която е много интересна, която започна да се така, шири с социалните мрежи, е, че преборяването на населението, което мина миналата година и така, съответно някои области имат повече хора, други области имат по-малко хора, като например София, да кажем, се увеличило населението, това има пряко, пряк ефект върху броя на депутатите, които всеки един, не знам как е, окръг изпраща общо взето. Та идеята е, че след новото преброяване София ще има 11 депутата повече в парламента. Въпросът е, че резултатите официално ще бъдат обявени ден след изборите. Което означава, че 11 депутата е само да направят да бъдат а, а, да направят разликата всъщност в... ДБ ПП можеха да хванат с 6-7 депутата отгоре. И ето сега тук. Аз, ако не съм конспиратор, ще кажа, ми ники тук ми говориш конспирации. Просто така се е паднало. Просто хората и са искали да обявят изборите, а не ми това преброяването. Погледнали се, то се пада понеделник и просто така се е съвпаднало числото. Да, Защо не... са виновните? Ами, а... На 3 октомври обикновено излизат. Ай, след като си преброил хората и знаеш какво е населенето вече, колко време ти трябва просто да изкараш официално информацията в месец? Какво има да го направиш? Трябва ти а, 10 месеца и един ден. Какво правиш 10 месеца? Ами точно ти ги имаш. да излязат и бам на 10 месеца един ден вече можеш, имаш достатъчно информация. Така. Ето това е което ми казват всички с това а, нищо не е нагласено брат, той никой с никого не кореспондира. А, като говорим нищо не е нагласено, да кажем какво става в Украина. От известно време Путин мялка, мъчи се и съжава, че понеже той нали завзе най-голямата е в Европа, мисля, че в Европа, а, за прошка я а, Адата на електроцентрала, заял от украинците, контролира почти цялото електричество на половина Украина с нея. А, съответно Украина обстрелва района. И Путин вика, печове, стреляйте по нас, но разбирам ви, във война сме, но не дейте по айца да стрелите, защото стане някаква авария. Съответно украинците продължават. Съответно Путин отиде отива, отива там пред О, не там security council и каза, знам, че съм лошия, но тук ви казвам, че те правят, че стане някой голям гав. Да, о, не, бяха порицали Украина да спрат да правят такива работи и в момента, окей, ние не стреляме към Аеца, обаче около него има, смятаме, че той е там струпва някакви войски за да се пази. Имам чувството, че може да стане втори Чернобил, ей така наташак. Ами, виж сега, то това е ме, това е, значи... Опасността И, vale, е, че тези неща зависят от Ако искам да те убия, няма да стрелям по... До, ако знам, че около теб има боеприпаси за... Помниш ли в Ливан ония е големия взрив, дето... Да, ами обяснявам ти. Сега в момента имаме хора, които <coughs> твърде много им виси на косъм. Какво значи им виси на косъм? Ами самия Зеленски, да речем. Ако Зеленски приемем, че наистина си седи в Украина, той залага живота си. Такъв човек става изключително опасен, защото вече не му показа живота. Защото той всеки дневно залага живота си на карта. Тоест, на него му е по-лесно вече да залага и твой живот, и моят живот, и живота на съгражданите си, и живота на враговете си. Тоест, той е склонен да покаже, че е готов на тази стъпка. И в зависимост колко, колко, категорично ти го показва, ти ще му повярваш или няма да му повярваш. Защото Путин е един от хората, които много лесно не се плаши. Е, и, мал... и нагоре считаш дали е весел, дали е щастлив, да, дали е... Малко трудно ти ще тръгнеш да оплашиш баш Путин. И за да го оплашиш Путин, ти трябва някакви безкрайни вече гранични, даже не гранични, ами преминаващи от достъп доста мерки. Да е хубаво да има. Е, лиши атомна електроцентрал, ти знаеш какво е в... И то украинците, които знаят какво е в Чернобил, по-добре от всеки друг. За мен война, от която и страна да си ти си от човек. Затова пичове. Не гласувайте за хора, които, като, които ам, вече ни им пука да, как живеят и могат да умрат. Пи, у, гласувайте за лидери, които обичат живота, бе. Който ще направи всичко възможно. Мичо Пиштова, бе. Ей, то човек, той няма да има война, бе. Той ще иска всичко момиченцата да са добре. Е. Той човек няма да докара ядрена война. Ако хора като Мичо Пиштова... С голямата 24 см. Ами, ами, да, той иска всички да са живи, да са здрави, да няма войни. Това е последното, което ще направи той. И въпросът е, той може ли да спре войната? Защото не може ли само луд човек да противопостои на луд човек? Как са спирали предишни войни? Втората ситуация, когато имало един луд, какво е станало? Само... Дру... Ядосал е другия луд от другата страна. Не. Какво е станало? Ти знаеш, че в крайна сметка войната са водили двамата луди. Другите са били само спомагателни герои в цялата Еми, реално. Бъху, да, да. И двамата Луди са били на една страна до един момент, в който в единия Луд не е тръгнал Ст Сталин да го. Сталин не е бил луд от тази гледна точка. Той не е направил някакви абсурдни неща. Той е бил гаден човек, но не е нападал смисъл да прави такива рискови неща. Значи Сталин е поддържал една огромна империя. Така. В години, в които империите вече отдавна са изчезнали. Да, спален терор. Въпросът е, че той не е бил луд да тръгне, той да напада Германия. Да, влезе в съюз с тях. Ти да поддържаш империя с терор, ти си луд човек. Аз това наричам за луд. Такъв човек, който може да, да поддържа война, терор, ам, масови убийства, масови гробове, изчезвания на, на цели. Това за мен е психопат, луд човек от всякъде. Зъл, и, но... И... Не, но, но, Хитлер за мен си е от друг гледна точка. Той, ако е погледнал фактите, е щял да разбере, че не може да се справи с Русия, с това, с Англия, с на целия фронт. И това е лошо решение. И унищожаваш Германия. е едно по едно. И вече от там нататък не, той може, не може, върне да назад. Значи... The point of no return. The point of no return. И той е много близо. Примерно, ако ние сте на една висока планина, един огромен, огромен камък, го имаме. Можем да го бутнем лекичко. Леко да го бутнем по склона. И той вече си поема своя път. И кажа, Ники, Ники, обърках се. Върни го обратно. Върни Ники. Няма край. Приключихме. То камък заминава, унищожава всичко по пътя си. Дори ние с теб двамата да сме отдолу по пътя му сме мъртви. No. И а, затова тези хора. Когато вземат едно решение, то не е само във войните. Решенията, които вземаме днес, често пъти след много-много време, назряват и дават своите резултати. Да, обаче ако е непопулярно решението в момента, е това е драмата пред всеки един политик има. Това е решение, което е ще е полезно след годините, няма да го оценят утре. Утре аз ще бъда мразни и ще загуба изборите. Но ако направя нещо, което е не е много хубаво, но в краткосрочен план е хубаво, ще изпечела и ти трябва да лавираш между... смисъл, какво правиш? Решението на майката, дето е дала колата на обиеца на Милен Цветков, днес като е решила, че ще му дава ключовете, днес нищо не, наси. Нищо Днеска? не се е развалил. Утре да. нищо не се да. е развалил. В други ден нищо не се е развалил. По други ден си най- за първи път е карал пил и на друсан. След това е ударил колата. И след това е убил Милен Цветков на кръстовище. А дали не е било директно с Милен Цветков? Еми, може и да му е първото каране в живота, което мен лично много ме съмнява. Според мен. Не, не е първото на друсно каране. Еми. Да, и мен съмнява. Ме съмнява. Съм може, може, но да, пак, пак. решението на майката да дава колата и, и да не упражнява някакъв контрол да. и може би е познавала детето си какви ги върши, защото каквото да си говорим, повечето майки знаят за простотиите, които децата им прави. Да, бе, ако първо ти имаш син, който обаче го знаеш, че е супер такъв скромен, съобразителен, никога такова, да, ще му дадеш да ти кара джипа някой път. Малко ако го знаеш, че е някакво лайнце, деца само обича да са така, ами няма му да го дадеш. Сега аз, аз ако друсам редовно, брат, майка ми ще знае. Може да се прави на луда, може да е такова, може да е гадно. Ще знае ако друсам. Да. Ти. Аз си мислех, че там а, снимки базик компромати, и нали? мислех си, че майка ми е така. Знаела е жената, знаела ги точно къде са, в коя шкафче, в какво. И така. Те, че ам, решенията, които вземаме днес, те водят след себе си много поредица от следващи решения. Виждаме го в. Бизнеса, виждаме го в комерку, виждаме го навсякъде. И тези поредица от решения ние а след това им берем плодовете: Дали хубави дали лоши. Дали хубави или лоши. И това, което правим в момента, е сега гледаме суша. Аз се запитвам, не сме ли е бали майката на планетата? Хубаво, обаче, Едни отчаяни опити правя да разделяме букука в клубовете, да разделям букука в офиса, да раз... разделям букука у нас. Обаче това са отчаяни опити, защото не се ли събере цяла България, и след това целият Балкански полуостров, и след това цяла Европа, и след това целият свят. да започнем с Китай най-напред, и пък е, после ми... да разделяме. С Китай няма да започнем най-напред. То това е. И... и моята кауза колко е обречена на неуспех. А, защото аз си казах, сам да си разделям в къщи не е достатъчно. Защото в клуба изхвърляме в пъти повече буклук. И след това го пренесах в клуба и в офиса. И, и, и това не е достатъчно, защото другите клубове около нас изхвърлят Ама в на тебе много е внушено, много ти е внушено, че реално ти имаш някакъв голям принос, ако го правиш това нещо. Както примерно не знам дали знаеш, сигурно си подразбравя някъде в Холандия. Нека ако някой ни гледа от Холандия да каже реално как са нещата и дали това, което съм разбрал правилно, има протести на фермерите. Защото Холандия като мегалиберална еко-насочена държава е казала кравите, когато пръдят метана, е една от причините за изтъняването на озоновия слой, глобалното затопляне на озоновия слой и така нататък. Затова ние... А, ние сега няма да принуждаваме Китай да си намали емисиите, но ние Холандия, ще направим така, че ще намалиме кравите и добитка на фермерите, да го ограничим. И те, а, това е ми поминък. И са излезнали полиците на протести. Ви какви сте глупости. Значи, извинявай, а, това е малко лицемерието на Запада. Китай бил най... Китай бил първи по замърсяване. Факт. Това не е лицемерието на Запада. то е безпомощната саможертва на Запада. Не, не, не. За друго има пред лицемерието на Запада. Те винаги казват... Китай е най-големият замърсител. Да, Китай е най-големият замърсител. Ами, нека тогава, Apple а, някакви други бизнеси, които са изнесени в Китай, да си върнат производството в Америка и да видим, ако това производство е в Европа, в Америка, дали ще може да поддържате те емисии на въглерод, ако го няма там. Значи ние произвеждаме всичко, сме направили Китай да е една работилница на света. Всичко, което го ползваме, това е произведено в Китай. Дошло е от Китай. Всичко, което виждаме на тази маса, 90% е произведено. Само аз и ти сме правени в Стара Загора, да кажем. Всичко друго е правено в Китай. Тук, сме тук, това, тря, между другото, тук тримата сме правени в Стара Загора. А, да, и да. е, да. Так, ай, аз съм по-голям зарали от тебе, защото съм правил стара сгора. Аз съм по-голям зара. Как ти да е? Та... най ли ли сте правили? Не, в, ам, до срещу е една стара кооперация. Срещу... Е, е башна цен. Близо до гъвата съм време, да. А, така че, да. Аз а... си зарали, че? Еми, зара че съм, да. Да, така съм човек, съм правил там. Ти затова викаш да го духат майните. Никога не съм казал да го духат майните. Е, Сега така говориш. Никога. Е. Абсолютно. Никога, като спрем подкаста към майните да го духат. Не, стара за не, загора не, не. и да стигнем град <laughs> в така, А... Ромбати, нали си го чувал така? ник Рум... А, да хейти майните. А, Китай. Ники се заралява. Китай да. те тества Значи Китай е много макефът. Вирусът тръгнал там. Не знам те май си вакцинираха цялото население, но в момента като открият двама души и правят локдаун на 50 милионни градове. Та, в някакъв град на морето са открили там 40 случая. Абсолютно тестват цялото население, но най-интересното е, че тестват и рибата. Т.е. рибари, които се връщат от морето с риболов, тестват рибарите и част от рибата правят PCR тест. Буквално имаш снимки. Как врат такова в риба? Викам, what the fuck? Е, какво си викаш, няма. Те там без да искат, брат, няма конспирация. Има нещо, са... което така са преценили, че просто е редно да бъде прана. Ами то винаги има някакви елементи от цялата работа, които дават храна на такива като тебе, които си кажат, да, има нещо, което не знаем. И виж сега, има хора като мен, които знаят, че власт имащите и хората, които седат отгоре, те не си вземат цялата информация и си и чакай да видя аз днес какво ново разбрах за света. Аха, разбрах, че моите а, подчинени са корумпирани и така. Дай да го оповестя това, за да го знаем всички. Нали? Не, това не има ежедневието на власт имащите по света да ход всичко, което знаят и а, имат достъп до него, да го съобщават всеки дневно. Общо взето никога не го съобщават. Тъй, че това е което знам със сигурност. Че хората по високите етажи знаят повече, отколкото знаят останалите. За техния си ресор. Давай, както ти ми Какво казваш: мислиш, ти? че ние знаем петролната компания, шефа и сутрин се срека... А, чакай тук всичко да оповестя! Първо, че дадохме рушвет на на тази държава, за да приемем ние да им сундираме там. Второ, че натиснахме малко България, за да повишим цените. Нека това днес първата ни точка на ежедневието да го... Трето, че сега ще вдигнем изкуствено, ще надуем цените за известно да, време да. за една... Четвърто, че с другата петролна компания, с шефа, се видях миналата седмица тайно и решихме да спекулираме и да направим картел. Е да, това бе. ли смятат хората, че се да, случва Да, аз си спомням, че когато това го се убедих в това, когато преди две години ти ми каза, случаите на COVID бяха намалели, Мангъра говореше как до септември ще изчезне, ти викаш, не, не, говори са, усилено се говори, че септември ще има затваряне и нова, нова да. вълна. И аз викам, откъде знаят те, те хора? Е, така те са чули от по-горе. И ми да, някой там да. горе знае. А, така, следващата новина, която ми е много интересна, Шотландия. Шотландия започват, а, а, ако някой ни гледа от Шотландия да каже дали е така, но всички неща, консумативи свързани с женският а, месечен цикъл ще бъдат безплатни. Тоест мацките ще може да получават безплатно тампони да, и превръзки. Шотландия, не знам къде ще го има, точно в, на обществени места ще го има, но ще може да мацките да получават а, безплатни консумативи. Ами това е много несправедливо, момичета. Мислих си го, разсъждавах и си го говорихме. Много е несправедлив в живота, към okay. мъже и жени. Ами, че... ами Иване, тогава тебе всеки степ... месец да ти тече кръв от задника това... и да, да боли, да, да боли корема. Точно това ти казвам, че ние с теб сме родени а -а -а. мъже. И благодарение на това, ние нищо не сме допринесли, но ще имаме 31 пълноценни дни в месеца. Няма да ни боли, няма да кървим, няма да, да. тъкоме. След това, като искаме бебе, отиваме, наебаваме бабаме с приятелката тя забременява, в нейния корем се развива. Тя не може а, да спи, тя вдига те, кръвно, тя е нервна, тя е такава. Тига, нали, надебелява. Не, и не, после нататът. като се роди детето, тя тази, която го гледа, като има шум. шум. Да речем, че след като се роди, имаме вече някакъв избор. Имате, но обикновено, като се разплаче детето в три при нощта, майката е първа, която скача. бащата, бащата, ви, пика, спокоен, на спокоен, спокоен, бащата ще ви каже. Спокойно, спокойно, спокойно ще се Обаче... Тя ма чакай да видим какво му има. Е. И бащата, бащата тя... поема детето, когато стане там 10-11 годинки, татела аз сега да играем в футбол, дарите не. А така каране на колела. Кое готви ли всеки ден по три манджи? Да? <laughs> Хубавите моменти. Хубите е, много ме. хубаво го описа това да си да, можу, е. много да, е несправедливо. Момичета, извиняваме ви се за това, И но да. не сме го решили ние. И напълно подкрепна идеята. Всякакви такива е неща да са безплатни. И... А, Справедливо да. ми звучи. Да, да, да направим още нещо, ако жената е в цикъл, да може да получава 50 отстъпка 50% за кино, за нещо е такова. Комари клуба. Да. Ей, Благодаря. през тази жени в цикъл. Момичета, ако сте в цикъл... <сък> как, как ще е докажат? Ако... Еми ще старят превръзката, ще кажат, чакайте сега. Вади превръзката, даун. Ето, виж, а, мокра е. И на кастата да, благодаря. И румбата, Румбата складира, за да после да можем да преброим колко дами са влезли с цикъл. Да, на това е за, цена. за менеджмент на да може да гледаме да, да има печаба от цялата кампания. Румбата да ги пуска. Аз му кажа, чакай, румба, не може толкова, да но румбата не. Ето, ето, Иване, не вярваш. Ето, 15 дамски превръзки. Хората все още гледат този подкаст да разберат колко пари има Слави Трифонов. Виж <laughs> <с> другото. <laughs> да, ами, пичове. Слави Трифонов. Айде след малко. Айде, чакай, имам още. Официално. Имам момент. само да кажа в Квебек какво става. Квебек е провинция на, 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 Канада и там е прият нов закон. Вече нямаш право да правиш козметични операции на кучетата, в смисъл подрязване на, опашки, на, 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 на уши. Единствено, ако е с медицинска гледна точка. И е, на мен е много фредката, гадно, че опашката... фредката, ми е гадно, че са му отрязали Ние го взехме Ма... на 45-я ден. Не му за... ли отряза ти, бе? Не, как ще му отрежа опашката? За какво? А, мисля, че на Джак са са много дълги опашките и затова ги режат, защото се чупят иначе. И ми аз съм виждал Джак с цяла опашка. Окей, okay, се, да знам. Ей, Фредката, щеш okay, ще да се завърти и да си я хапе. Те са още примерно един пръст още щеш. Е толкова още щеш да Нямаш има. право и забраняват ти друго нещо, което не мога да го разбера. Забранявате евтаназията. Значи, виждал съм документални филми в Америка, кучето вече е възрастно. Взели са го от бебе. Играли са си, децата са отгледани с него. Станава е възрастно. В един момент почва вече да е много болно и да е такова. И те решават, завежда го при ветеринар да го приспи изчака го добре, да това ти е семейството, това е все едно. А, Иван, той ако вече е. Го боле, ако го болея. Ако гаде. го боли, да, но. Аз съм за човешката евтаназия. Нали, имаме държави, да. в които е. В повълнен... Швейцария, може Брат да Брат, на мен ми измряха бабите и дядовците от Рак, повярвай ми, ако го иска самия човек, аз съм за да, си, да има право да го получи. А... Как разбираш дали? Да, за такъв случай да, но има много хора, които казват, изпадат в депресия, искам да се самоубия искам не ми се живее повече. Е, майка ми като съедо, се доста вика, аз не искам да живее повече. Искам този живот не ми трябва. Добре, защо ние трябва страничните задължително да държим да живее? Иване, ако имаш 13 годишна дъщеря, която се е напушила и каже, мини ми се живее, ба, стъпе живот, митко ма заряза и ти ще кажеш, а, не, ми искам да... Не, обаче, ако това е постоянното мнение на човека. Бяхме говорили отново с Боми за такъв случай, за момиче, което толкова... Жесток ужас е била. Тя е правила ужас на децата си, на родителите си. Това означава ужас е правила. А, ами ам, психични такива състояния, турмоз, много жесток. И е искала само и единствено да се самоубие. И това е искала. И всъщност тя самата отива в държава, в която е позволено това и там прави а, евтаназия. Защо отиш дръжка като Не може просто а в младо си има едни високи блокове на 22 и Да, етажа. брат, аз ако се самоубивам, може да ма спира това, разбираш ли? Аз ако, ако, имам нечовешки болки, искам да отида някъде, да платя там три бона, примерно, Те... по някакъв много неболезнен начин да ма... Те приспат. са в ини камери, аз с едни камери, като най-напред пиеш една течност, която по принцип, като изпиш това, което ам, те приспива от не отровата ми, това, по корема ще те накара да го повърнеш. Затова първо пиеш една течност, която парализира мускулите на корема, така че ти не можеш да върнеш да повърнеш нищо. А, И след това изпиваш това. И знаеш какъв е проблема? Ти не умираш веднага, ами започваш леко да се приспиваш. И ти когато го изпиеш, значи като спиш първата течност да ти парализира мускулите в корема, това не е point of no return. Но следващото вече. Е, само ще кажа, че никой от хубаво не е отишъл в. Абсолютно никой места. от хубаво не е отишъл. Да, това е тъпа тема да обсъждаме. през случай, двамата не сме на това. Не, не сме просто, го изпитвали. Просто, е... просто съм се разсъждавал за себе си, аз какво бих направил. И бих искал, ако толкова ми е безнадежно положението, толкова зверски болки, гадости и ужас ми е всяка една секунда от. Физически ли? Физически, психически, всяко... А само за психически, окей okay, ли си? Не само за психически не съм окей. Okay, макар, че това, което ми беше разказала Боми тогава, казах, че съм окей okay, това момиче да има право да, да си плати. Да... Даже ми е гадно да говоря през това, аз не съм бил с, в такова състояние. на родителите е станал. Представяш си, родителът да каже му... да, съгласен съм, ти трябва да умреш. Ммм. Mm. И е са, в Netflix излезе сериал за един психопат, който е убил жена бременната си жена и двете си дечица. Документален ли е? ами Док, да, документален. е. даже с много кадри от, от полицията, от Ет, как кадри. Оф, как ще се питам кажа? после Боми и? Питай Боми, да. Ам, много и... интересни и бащата там отива в един момент и всъщност той при присъствието на бащата почна самопризнание. И си мисля, сега ако, ако сина ми е такъв психопат, брат. Еми, аз си го обичам, мама. Ще смятам, че трябва да е в затвора. О, знам го май случая. Еми да, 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 ще да. Смятам, че трябва да е в затвора и може би ако е екзекуция, мисля, че ще смятам, че си го е заслужил и че да знам, обществото ще е по-добре без него. Тоест, всяко разбереш, че майка ти е сериен убиец и е, е убила 20 човека, ти ще си окей. Okay. Еми аз ще се обичам, може би няма да я предам. Обаче, като обществото я хване и такава Дали ще обичаш? Дали ако изнъж не разбереш, че тя се при, приструвала на добра майка? Ще се обичам, защото няма връзка. Тя беше добра майка. Била е добра майка. майка. Фрицева е бил също много добър баща на другите две деца. Много, и... много добър Значи те може да си го обичат. Те трябва да си го обичат, въпреки че е чукал... Защо, защо трябва да да го няма то. Не мога да коментирам, защото това с неща, аз като не съм го преживял е тъпо малко дори да коментирам, защото имам приятелка, която се самоуби преди няколко години. А, а, тя ми беше казала, че ще се самоубива. А, тя страдаше от а, депресия. Тя беше на антидепресанти, но лекарите бяха побъркали. Ние, антидепресанти, втори, трети, тя в един момент вика. Тя ми описа какво преживява, наистина нейното не беше живот. И ми каза, че вика, не мога да се самоубия, защото аз искам си поръчам... А, тук в България не е позволено и си поръча някакви барбитоли или не знам как се казва а, от а Мексико. И аз викам, не дей го поръчвай това, викам, защото ти като го поръчаш, ти ще се... Вика, не, менше ми е по-спокойно да знам, че ще го имам вкъщи, ако наистина ми се наложи да го викам, ти имаш ли го, викам, ти ще го направиш. Както и да е, минаха 4-5 месеца от този разговор, един ден се събуждам и във фейсбук гледам на стената и е рип, рип написано някакви такива хора. И към ау, тя наистина е. И в крайна сметка, ние хората но нейното решение беше трябва... съзнателно взето. Но в, но в много би, силна депресия. Да, може би това е а, съзнателно взето решение. Може би трябва да е сигурно. Както че при бабичката, е като приписва апартамент на внук, тя трябва да е в. в, в бабо, аз съм ти внука. Да, да, подпиши тук, подпиши под. Не, е смисъл. Трябва в съзнателно. Това беше новината за Квебек, че забранявате евтаназията на кучета и ако са много възрастни. Кока-Кола има. Не, а, в Канада ли беше или в Америка не съм си отбелязал тук, но има а, кампания а, не само Кока-Кола, продукти като Кока-Кола и в да има надписи както на цигарите, а какво предизвикват, а. да има снимки на, разп... на разядени органи, примерно. Дее. Да, като си купуваш Кока-Кола. Дали. Какво е това румба? Обясни ни. Това, Рандъм според мен е Поза пич, да е който е пиел, според мен е пич, който е почнал да пие само Кока-Кола и се... Абе, емо, ми каза, емо ли ми каза, кой, е, негови, емо ли е неговият брат пиел по 2 литра кола на ден или, или, или Деянски Терцата пиел? Терцата преди Деянски... пиеше по 2 литра. Деянски пие по 2 литра кола на ден. Да. О, вярно, аз Деянски го видях и спи 6 коли една вечер. Това не е окей, okay, човек. Аз пиех бая безалкохолни рад до, до 35. Ама, е, ти е да ефтини, такива е гадни, е най-ефтините. А, като отидах в Австрия, от Клевър, марката я преоткрих и то, бух, буквално соковете бяха колкото минералната вода, дали не по-ефтини. Той тук е така. В момента, ако си купуваш Дерби лимонада, може би е по-ефтина от, от Девин водата. И има Менделевата таблица вътре. А, Всичко е, пър, не знам. Ами, не знам. Не Адски та, та, много. Безалкохолни пиех вода, почти не пиех години наред. Добре, какво мислиш за това да има снимки на разпаднали се органи, на хора? е, не, не, сега стига вече. А окей okay, ли си на да да цигарите да, да го има? Границата. И ми също ми се вижда множко, нали? Хората знаят така или иначе. Някой спряли ли се тези снимки? Мя аз мятам, че това ги, ги кара пък да се замислят хората всеки път. Ми... Смятам, По... че, смятам, че. Смятай, че ефект. Смятам, че е имало някакъв ефект. Не на всички, но има ефект. Със сигурност, е. да, прав си. Проценти със сигурност, да речем 2%, ако са спрели да пушат, то е достатъчно. Ма тогава, ако Кок кола това го направят и го наложат, те трябва да сложат и на неща като Макдоналдс, на някакви други гадни храни, на крем. Еми аз мислих, че Кок кола в 2022 година вече ще са се преориентирали да използват само окей okay съставки. Но може би вкуса не може да бъде толкова добър с окей okay съставки. Окей okay ли си на един салам шунка? да има ти като си купуваш или луканка, да има надпис, снимка от кланица, как разпорват гърлото на една крава и тя е. И, и може това може да го гледаш е, всеки може път. Би е окей, okay, това. Това е окей. Okay. Може и... би е окей, okay, защото аз знаеш, че консумирам <към> много месо, но когато се за, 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 замисля морално, много е. Разпорено агненце, да го гледаш, много няма ли парк. те накара да ядеш по-малко месо? Със сигурност. Може да не спра, но със сигурност по-малко ще ям. Така че ще има ефект определено. Добре. Е много тъжно, че това е бизнес всъщност. Много е тъжно, че е бизнес да убиваш животни. И всъщност дори яденето им не ме обижда толкова много, колкото това, че е бизнес. И мен самото убийство не ми е най-гадното. Гадното ме е, че ти взимаш един друг живот поставяш го в едни не човешки, не животински условия, в а, метър на метър. Е, да мъка... речем, че си по-богат и можеш да ядеш в хуманни условия. А, абе, Иване, как да знаеш да. дали това е било в хуманни условия? Е, и, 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 айде, мен не ми е. в мен не ми е okay, окей, аз, че ям щастливо прасе, ако знам, че другите милиарди са, и милиони пръсета са нещастни. Мен ми е по-гадно това, ме боли за инду... начина по който ги гледат. Аз съм ти влизал ли си в пилчарник? Там е тъмнина, те са на гъчкания е така. Не се трябва от амония от лайната и едно до да друго. По Просто на ужасно. Или няколко кошки, дето са в една клетка супер малка носачките. Примерно, това е абсурдно. И, и после я убиват. Аз съм. Ми, на въпроса ти определено ще намаля консумацията на месо ако всичко, което ям... Някои това, хора, да... не аш, е ми лъката? Казват на това, ама те за това са, те са специално гледани да бъдат убити. Викам хубаво добре в Виетнам, гледат кучета специално за да бъдат убити. Това ама кучето... Ми... Ако сега отидеш в Виетнам да живееш... Ще ти кажа така. Веганите са прави от морална гледна точка напълно. Абсолютно. Нищо не може да... Да... Оправдае ненужното, оправдае убийство. ненужното убийство. на животинче те като Джо Роган и защитниците на месото са прави от другата гледна точка. Нашия живот е много по на много по-бърз, много по-лесен, ако се яде и месо. И сега тук веганите ще оборат, защото аз много хора казват, аз имам много повече енергия, като съм веган. Като... Съгласен съм с някой. Да речем, че на някои хора им действа по различен начин яренето на не месо, отколкото на мен. За мен мога да ти кажа със сигурност. Изпробвал съм, тествал съм, мъчил съм. Айде да речем, че мога го замествам с яйца, с, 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 кисело мляко, с така. Но да бъда веган, а за мен ще ми бъде много по-тежко, ще бъда по-нетрудоспособен. Това ти го гарантирам. Но. Но от там нататък. А, трябва да видим какво е правим. Моралното или хай перформанс? Ми, хай перформанса значи да взимаш кока, но не е морално да... Да. Не, не, а... също не не е морално. Морално си е просто не е... Но хора вземат кока с целта да работят повече. Спорти си. Да... не е морално да спечелиш титул с допинг, но допингът ти е хай перформанс. И много го използват. Но тук вече... И си плащат глобите. Тук Който имаме... трябва да знае, го знае. Си. Но тук имаме вече и лишаване от състезателни права. Всъщност, спортистите, които не ползват допинг, до голяма степен, ги е страх, че ще ги лишат от състезателни права, а не, че no. не биха използвали допинг. Ам, за хай-перформанса аз съм чел на Ганди. Той не е писал, но е диктувал книгата. Та Ганди е абсолютно убеден в хай-перформанса на месоядни. Говоря за Индира Ганди? А, говоря за Махатма, Махатма Ганди. А, той е абсолютно убеден в това, че ако ядеш месо си хай-перформер. И той самия е ял месо година ли? Там, колко... Като е бил мъничък, те са се криели, които ядат месо. И са ги наричали месоядни. Нещо там такова. И понякога са ходили, биели са другите деца и те нататък. И сега вече съм забрал брат му ли беше, кой беше, е, едно дете да да по-голямо да, от него. Да е да, държава, която е основно вегетарианска и те, които едат месо, ги глеш така, както тук би гледал някаква групчика, които знаеш, те ядат хора, умрели хора, ги ядат, да. крият се ядат. и ядат. Да, значи а, в семейството на Ганди, а, дали по-голям брат, дали приятел, от квартала по-голям, едно по-голямо момче а, го води тайно да ядат месо и моментално чувствали нали, много повече приток на сила и така нататък. И родителите му всъщност, малко преди да го изпратят да учи в Лондон, а, малко преди това родителите разбрали, били изключително разочаровани от него, но и той се чувствал много гадно, че ги разочарува. Така, това приятел в Германия, дето разбрал, че по погрешка хапнал свинско и му станало лошо в Австрия. Да? Да. Той беше, баща му беше някакъв ходжа или нещо подобно. Не се едно ти да разбереш, а не, какво беше това днес. Това е човешко от Леластан, където почина. Не, yes. ти аз е и ти. Само с човешко, ако ядеш, няма да отидеш в ада, защото ние не вярваме в Атирай. Е а ние вярват много стабилно. Там в някакви такива неща. Последна Но, новина. Както да е, чакай само да а. завършим за това. Та Ганди самия, който до края на живота си не консумира месо, е месо и той самия казва, да, моментално се чувства разликата и ефекта. Смятали са, че би фитър, би Какво е би фитър, освен джин? Ей, чакайте ми Това са им войниците, които са ходили там в Индия и които са ги виждали в страхотните им униформи, в тако. И те са били. А, там ли е на Те са били едва ли не свръхчовеците. И наистина са ги наричали бифитър, защото ядат свещеното животно. О! Oh. да. А, сигурно този джин не се продава много в Индия в момента, бифитър. Ами, не знам дали се продава, но. Ам, то... Може би Бомбей Сапфайр джина е. Може... Да се продавано но не и бифитъра. А. Ам, последната новина. С който... Е, че имаме да казваме Слави колко е. Да, след това. А, изчакайте само последната времена. А, популярни, най Популярният, най-популярният мексикански ютубър Луисито Комуника се казва. А, интересно ми е някой дали го гледаш, защото аз го гледам, ако някой го гледа да каже. Той е прави травъл влогове от света, беше в Южна Корея. А, и не са го пуснали в Южна Корея в една дискотека. Защо не са го пуснали? С приятелката му. В Южна Корея е бил. Какъв е трябва? Трабъл... Луис той, то, то е трябва влог, е момче, е така много весел, на около 32-3 години, обикаля напред-назад, прави много е френдли, такъв много е лайкабъл, показва яде, консумира храни, тества телефони, е такъв като не плъл... са го пуснали къде? В дискотека в Южна Корея, него и приятелката му. Поради каква причина са им отказали достъп? Те са мексиканци, мексиканци и двамата. Мексиканци. Те са мексиканци, той пътува целия свят. Има общо с това, че са мексиканци. Казвам го като факт. Той е мексикански ютубър с 40 милиона съба, обикаля целия свят ам, а и основно тества храни, улици, показва интересни работи. И в Южна... знали ли са го кой? А, не са го знали кой е в Южна Корея. Не са го знали, да. Кой? Южна Корея. Свързано ли е с националността му? Или с външния му вид? С външния вид не като не. Каква може да е причината да не го пуснат? И не... Националност не е свършена. Но ако някой имаше същото качество, същия атрибут като него, пак нямаше да го пуснат. А физическо Вижда се на пръв а, като на... го погледна и на... се вижда. Може да заподозреш, ако го видиш. Но като се дал документите, са му отказали достъп. Че сменил пола? Не. А чакай да... Им... Казах ти, че е на около 32-3 години. Името му е обидно на езика, който говорят. На 32-3 години. Да. Казвай. А много е Дърт. Много е Прек... Дърт. На 32 години е бил прекалено възрастен, за да влезе в дискотека. Е, той е да ги уважавам едно време. Значи, като бяха неки, е, като, като влезех а... в Игалса в Стара Загора и като видя някакъв 30 годишен и съм а, брат то дъртак, какво прави тук да ни заребява мацките? Не се сещаш, че повечето са били на 16, 17, 18, 19, 20 години. Нямам спомен какви бяха тогава, но помна да, като си на 19 всички са по-дърти. Аз се си сещам в дискотека, като отида някакви дърти мазни чичаци с някакви яки мацки. И, и, сега не ги виждам те, чичаци. И викам, а що ли не ги виждам? Аз съм чака. Ти си чака. То, че си по-дърт от тия дърт. Ти, да, ти си, да, да това, е. Дърто. Ти нали една време ще... А, една шегичка 20. за... 7 годишен. Най-дърт ти си бил в университета ли? какво, къде си такова? В университета? И имал някакъв дето е бил... Аз бях на 19, имаше един на 27. Жор се казваше. В НСО работи. И... Го гледам си свекам... то брат, колко тъп трябва да е на 27 да е студент. Първи курс те първа. И, са, и после шигичката ми продължава. Аз бях на 30. Бях пак първи курс. Да. Гранд финал тези, които останахте а? до тук да чуете. Слави те, които превъртяхте до тук. Слави Трифонов, Пичове, според информацията в интернет, според оповестената до този момент информация. Парите са му... Точно... 60 милиона лева. Аз ми ще кажеш, който трябва, знае. Точно 60 милиона лева. Точно 60 Отпукових милиона ми, лева. Ви, но това са спекулациите. А истината, не я знае, който трябва. Не да знае. <сък> Благодарим ви много, че гледахте. Чао и да се <сък> Чао, румбата. край. Румбата е по телефона. Оф.